Здравейте, сестри! Благодаря ви, че сте тук, че отделихте това време. И се радвам, че след толкова продължителен период отново съм в града на мъдростта София. София. Явно ми беше дошло времето сега да се срещнем. Днес е събота, Сатурновия ден, деня на паметта, за това откъде идваме. В Страстната събота Христос тръгна да се спуска слоевете на земята, след като издъхна на кръста. Защото, за да има Възкресението и връзката изобщо със следващия цикъл на сътворението, цикъл на Светия Дух, след края на Йоанна вулкан, трябваше да има слизане надолу. Колкото по-надолу в злото се слиза, толкова по-нагоре човек може да се издига. Те са в полярна противоположност. Както е казано и в Свещеното писание, портите към рая се отварят, когато се отварят портите към ада. И човек трябва да направи така, че да не бъде погълнат от тези порти. Христос е единственото същество, което може да се спусне чак до центъра на земята, до неговия деветки слой. И там намери онази сила, за да може след това да има възкресението на фантома на Исус, разбирате, на наталната душа, в своя принцип аз съм от Абсолюта, в Будхи принципа пак от Абсолюта. Сега, само едно пояснение. Тези неща, които ги говоря за някои, звучат абсолютно фантастично и за първи път може да ги чуват. Всички те са разработени най-подробно в видео и лекциите или текстовите лекции, които ги има качени в интернет. Така че тук сега в рамките на около един час само ще нахвърлям нещата в логическа последователност, във връзка с темата, която е обявена, а именно синтезът и индивидуализацията в Михайловата епоха. А след това ще имаме възможност около 2 часа въпроси да има и да уточняваме разни неща. Но така е, че трябва да се чете антропософия, духовната наука, за да се разбира езика на духовната наука. И трябва да се сидят, разбира се, и моите лекции, да се разбират тези неща, които ги говоря, иначе някак да стане. Така че ще ги говоря в прав текст, пък каквото не е ясно, след това можем да уточняваме. Преди 20 дни, тук на първия ред е преводачката на моите неща от, на немски, ми изпрати преведен материал от Юдит фон Хален. Тя е германска антропософка от Берлин. Тя е единственият човек на Земята, който е едновременно стигматик и, знаете, раните от Христос на кръста, и едновременно има много задълбочени антропософски познания. Тя има такива видения за нещата в поврата на времената, за които никой до сега на Земята не е говорил. И аз си задавам въпроса, това последното, което твърди, при спускането на Штайнер, между другото, 1906 година, един единствен път е говорил за това спускане в слоевете на Земята, и той е следял аудиторията, колко реагира като разбиране. И е видял, че тя не реагира като разбиране, и това остава една единствена лекция, която говори за тези най-тайни неща, защото издигането нагоре е по-лесно, отколкото проникването в слоевете на Земята. И затова само е нахвърлял някакви информации за това слизане. Юдит фон Хален разгръща тази тема по-нататък и казва факт с колосално значение. А именно, че когато Христос тръгва надолу, буквално в момента, в който издъхва на кръста, Сорат, този, който е 666, главният предводител на всички тъмни сили в цялото сътворение и който иска чрез тях всъщност да замъгли човешкото съзнание като истинско разбиране за Голгота, защото главният дерб на всички тъмни сили е именно човека да не разбира значението на мистерията на Голгота. Това е първостепеното нещо. Нищо друго не ги интересува. Всичко останало като падение и разрушение на човечеството идва от този факт. Та този Сорат, който е предводителя и на луциферическите сили, и на ариманическите, и на страшните азури, се закача, казва Юдит фон Хален, за Христос при слизането му надолу. Слиза до деветия слой с него. И нещо повече. Когато Христос е набрал силата,
за да тръгне обратно към възкресението на фантома от гроба да се издигне и да ни гарантира изобщо възможността за бъдеще на човечеството, и че до сега да бяхме ликвидирали, да бяхме се самоизяли напълно, точно тогава той иска да преживее заедно с Христос и възкресението му. Единственото, което помага на Христос в този момент е, че Гециманската градина, когато бъдещето на цялото сътворение се крепеше върху решението на Христос, дали да бъде волята ти, Боже, именно тогава тази слабост, която демонстрира Христос в момента, един вид, аз трябва да се подчиня на твоята воля, иначе няма да стане това възкресение, е точно това натежава на везната на Христос да бъде по-силен от Сорат, и Сорат не можа да преживее възкресението заедно с Христос. Ние знаем, това е автошна истина в антропософията, че от обрата на времената човечеството живее в 33 годишен цикъл. Ако днес се свърши нещо, след 33 години то дава плод. Точно Сорат реши да елиминира цикъла 33. Штайнер в една лекция говори за цикъла 333 и затова мистерията на Голгота трябва да бъде в 333 година след Христа, а не в нулевата година, в 33-та година. Но тъй като стават едни измествания, за които сега няма да говорим, затова трябвало е полярно противоположно на 666-та година да бъде мистерията на Голгота. Нулевата година, 333-та, 666-та, за да се спаси онзи ужас, който очаква от човечеството 666-та година, когато Сорат щеше да се провери, да се прояви във времето. Той е същество с колосална мощ. Казвам го, че от престолите, никой до сега не го твърди така прав текст, от престолите, тези, които дадаха субстанцията за нашето сътворение. Той е същество, което е изградило аза си в предния цикъл, цикъл на Отец, а пък е главен враг на аза на човека. Иска да го унищожи. Как става тая работа? Това наистина е уникално. Но той е неговата главна цел. Тъй като той е същество, което не се е развивало във времето, а е било в това пространство, за което Штайнер само намеква, че съществува пространство. Изобщо не говоря за триизмерно, че триизмерно за такива пространства. За най-висшата форма изобщо на пространството, духовност, която е съществувала в предния цикъл на Отец, когато престоли херувими, серафими, елохимите, силите и господствата са принали азовата си степен, ангели, архангели, архай, в нашия цикъл изминаха азовата си степен, пък сега лесна на Пангара. Това същество тогава е развивало аза си в условията на най-висше пространство и то не може да се свържи с времето. Христос е единственото същество, което проби бариерата на нашето пространство, влезе във времето и умря във времето. И Сорат искаше да се закачи за него и се закачи в момента на смъртта му, без да преживее смъртта. Той искаше да преживее възкресение да има, без да преживее смъртта. Изключителен е. Обаче не му се случи. Въпреки всичко, промени цикъла 33 и го замества с 66 и цикъла 333 с 666. И затова първата проява във времето на Сорат, както знаем, е в 666 година с онази страшна академия Годишапур, която щеше да бъде вградена като отрова предварително в човешката душа, съзнателната душа. Следващото му огромно излизане беше на повърхността в 1333 година, образно казано. Втори път цикъла 666 от унищожението на тамплиерите и трети път 1998 година, когато се навършиха три пъти числото 666 и азурите, главното му оръжие, се намесиха с сексуални наркотици и всичко, което го виждате. Но не случайно много често бъркат Сорат, предводителя на 666, с шестицата на Сорат да азурите, които са главното му оръжие, най-страшното му, а именно изостаналите азури, още от стария Сатурн. Та, три пъти изкочи във времето Сорат и само му виждаме ефектите. Днес положението на духовността в човечеството е в катастрофално състояние. Различаването е направо на нулева степен. Всичко това обслужва неговите намерения. Предстои срещата с Антихрист. В следващите 15 години Ариман ще се прояви и ще ни разкаже играта. Ще изтърбуши буквално света. Следователно, ние трябва да се подготвим за това. По едно сечение на обстоятелствата, сутринта в 4 часа ще бъдат смяната на часовниците, ще върнем назад и ще влезем в правилния ритъм.
Смисъл на тази наша среща е и да си сверим часовниците, защото всеки един от вас е дошъл по неговия път духовен, с неговите разбирания, с неговите предразсъдъци, с неговите еди какво си, еди какво си, и трябва да се свири с това, което аз говоря. Винаги се опитвам да начертая една картина и всеки да се огледа в нея. Ще се опитам да го направя и сега. Така че, да започваме, разбира се, от най-отвисоко, защото темата синтезът и индивидуализацията в Михайловата епоха изисква много могъщ поглед, отколкото се може по-високо. Откъде е най-високото? Най-самото начало, абсолюта, решава факт на велико милосърдие, жертвена любов, да се изяви в една своя част и да има сътворение. Това откровение негово да се развие на три етапа. Тук припомням нещо, което някои от вас, които са ми следили лекциите в интернет, за първи път са се сблъскали. Знаем, че имаме Отец, Син и Свети Дух, но говорим за бащинска основа на света. Лисансе Емил Бок, един от най-великите антропософи, Лисансе е титла, знаете, звание в богословието християнското на Запад, всъщност превежда в 20 век Библията, разбирате, Новия Завет, и там, под думата Отец, всъщност, в моментите, особено на Тайната вечеря, или когато Христос им казва, ще измоля от Отца ми Духа да дойде, всъщност истинското значение в оригиналния гръцки език на думата, тази дума там, е бащинската основа на света. А Отец си съществува. Нека да въведем началния ред, за да схваним смисъла на Христос, азове принцип, що е индивидуализация и какво предлагаме сега всъщност за спасение в това, което идва като среща с Антихриста. Защото така е, че той вече е на 18 години, тялото му е приготвено, на 11 август 1999 година по време на голямото слънчево затъмнение и в момента е на 18 години. Вероятно в 30-та година ще се всили Антихриста в него и 3 години ще ни направи голямото представление на Земята, за което Бенеса много вече беше говорил. Всички билети за него са продадени. Той ще се обяви за Христос, вероятно ще го прожектират на цялото небе, сега знаят, фулграми има и така нататък. И всички евреи ще кажат, които не вярват в Христос, видяхте ли, че онзи тогава преди 2000 години беше престъпник? Ето го Христос. И всички така наречени християни на Земята днес ще кажат, ето го второто пришествие на Христос на облаците. Нали така пише Библията, ще дойде на облаците. А той всъщност ще дойде с етерно тяло на Астрален план. Той е започнал от 20-33 година и трябва да бъде съзерцаван по имагинативен начин, правилно изграден. Но това е отклонение от нещата. Тръгва се не отгоре. Бащинската основа на света. Абсолюта има две лица. Едното е неизявено и никога няма да се изяви, никой никога не го е видял, няма да го види. Без значение дали е ангелско същество, дали е серафим, дали е най-велико читал, няма никакво значение. Никога няма да види това лице на Абсолюта. Той обаче има друго лице, което е проявеното. Е това проявено лице, което се проявява като трично откровение, всъщност е бащинската основа на света. Най-отгоре. Когато говорим, що стои като Бог най-отгоре, това е бащинската основа на света. На първия етап на откровението, той се разкрива сам на себе си. Няма още нищо. Всичко това е в пралая. Източните терминология е пралая. Пралая е всъщност термин, който означава, че цялото сътворение, барабар с нас, с ангели, с серафими, с космос, с всичко, се одухотворява на него, вижди вакант, минава в пралая, няма нищо. Там вече се променят законите, след това има пак от проявление като манвантара, дали ще е стар Сатурн, старо Слънце, стара Теса, неща звучни в езотериката християнската. Тогава вече това, което в пралая е било заложено като закони, тук при нас се проявява като естествено функциониращи закони. Примерно закон за тежестта, закон за гравитацията и така нататък. Казват природни закони. Не, те са формирани от висшата троичност горе в пралая и след това се проявява при нас като естествено иманентно присъщи закони на нашето съществуване в манвантарата, в триизмерното пространство и това време, в което ние съществуваме. Та втория етап на откровението на бащинската основа на света е като обект и субект едновременно. Е това е Христос. Едновременно обект и субект. И едва на третия етап на откровението бащинската основа на света се проявява като Отец, Син и Свети Дух. Това, което в християнската
богословие го знаете като Светата Троица. Значи имаме първо, второ, почва Троицата и започва сътворението. Стария Сатурн, новото сътворение, в което и ние щяхме да се появим от нищото. В самото начало, представителите на Отец, престолите, или духовете на всемирната воля, излъчват себе си като субстанция жертвена, това е азвото, и те дават цялата субстанция на цикъла. Всичко, което може да се представите като космос, всичко абсолютно е на основата на субстанцията, излъчена от престолите, от Отец през престолите. От Отец в християнството, което разбираме като Отец. Автоматично Светия Дух, третото лице, застава на финала на сътворението, което е бъдещия вулкан, докъдето трябва да докараме цялото сътворение през 7 етапа, защото имаме единица, двойка Христос, тройка Троица, и то се редуцира в седмица и всичко вече в седмица се развива нататък. 7 културни епоки, 7 еона, 7 рунда и така нататък. Тези неща, да не ги повтаряме, тези неща са азбучни неща. Та, застава на финала Светия Дух, то е идеята на света. Или в началото име субстанцията на света от Отец, базовата, стола е от субстанцията на Отец. Оттатък е идеята на целия цикъл. И посредата е Сина. Правим разлика между Христос и Сина. Христос е това, което е като втория етап на откровението на бащинската основа на света и принципа Аз съм, който върви по цялата вертикала. А Отец, Син и Свети Дух като проявление, като Син Христос се изявява, той е живота в нашия цикъл. Или, за да възникне една форма на живот, дали е живот на растение, ангел, архангел или могъщия Серафим, всъщност трябва да имаме субстанция, идея и живота, който ги свързва. Субстанция Отец, идея Светия Дух и Сина е живота. И ето тия формата. И тази форма започва да съществува. Тази форма обаче е триъгълник. Ето го Троицата. Всеки триъгълник си има център. Този център на вертикалата е принципа Аз съм. Тази форма се създава, но за да има индивидуализация, да бъде една единствена уникална форма, тя трябва да има принцип Аз съм. И затова, когато Моисей пита този, който идва, кажи ми кой си в Стария Завет, какво му отговаря Христос? Аз съм, Аз съм. Главната характеристика, същността на Христос е не любовта, мъдростта, истината и прочее. Това само инструменти. Не дух и прочее. Не каквото се сетите, енергии, мъгляви и прочее, прочее. Принципа Аз съм. Той е носител на субстанцията Аз съм. Следователно, над всичко съществува принципа Аз съм. И това е Христос. Той е системообразуващият фактор в Троицата, която се прояви в проявлението в Мамантарата. Там горе в Пралая, Отец, Син и Светия Дух са заедно с системообразуващ принцип. Бащинската основа на света, в проявлението, в което ние сме сега, всъщност център на този триъгълник е Христос. Той осмисля смисъла на съществуването на тези форми. И се започват формите. Представете си един триъгълник с три върха. А сега си представете, че всички тези върхове са в непрекъснато движение. Нали може да се създадат най-различни видове триъгълници? Както Гьоте, когато говореше пред Шилер, но не знаменит разговор, като вървят двамата и му говори за прарастението, и Шилер казва, ми няма такова нещо, Гьоте вика, ми аз го виждам. Всички растения са и произлязли от една праформа, която е прарастението, която е видя, това е живото имагинативно виждане, която е видя всъщност Гьоте. Така е, и от този триъгълник, тази триъгълник Отец, Син и Свети Дух се създават форми, всички видове форми, които съществуват в битието, всъщност са продукт от тях. И всяко от тях трябва да бъде надарена със собствена аз. И какво се случва? Те се нарежат по вертикалата нагоре. В един момент дадено същество персонализира този момент от еволюцията и то става главно за този момент на еволюцията и там прави най-голям азов скок. Как еволюират самите богове? Ангели нагоре, тези 9 иерархи, те са 9 иерархи до Серафими. Те са форма, която има азово съдържание. Това е същността. Останалото тела и така нататък, те са подробностите, които съществуват да се обслужват, това е централно нещо. Когато един архангел иска да се издигне нагоре като съзнание азово, в центъра на триъгълника, той всъщност от формата азовата си изсипва своята субстанция надолу към ангела. И се изпразва неговата форма и става
годен да получи субстанция от по-горното същество, кое е архая, духовете на личността. Ангела отдолу също си изпразва своята форма, става празна и в нея се излива субстанцията от архангела. И по този начин азово расте ангела, расте архангела и така нататък. Виждате ли как те като скачени съдове по вертикалата нагоре се излива азова субстанция, за да се повдигат взаимно. Но винаги става с изпразване на своята форма, за да станеш годен, за да приемеш отгоре. Това е принципа на азовото в Вселената. Нашия принцип на азово развитие на индивидуализация е коренно различен от всички богове. Никога в историята не е имало в сътворението такъв начин, какъвто на нас не се налага и никога няма да има втори такъв. Тръгнахте сътворение. Колкото повече, идеалната форма на взаимодействие на Отец, Син и Свети Дух е равностранният триъгълник. Знаете, че всеки един триъгълник винаги, колкото и да се изкриви, неговите ъгли правят 180 градуса. Колкото повече се отклониш правилно от азовия принцип, индивидуалния, толкова повече става, да кажем, сплескан триъгълника и идеята Светия Дух и субстанцията Отец се отдалечат много полярно една от друга и се отдалечават от живота Сина, което е между тях. По този начин се изкривява индивидуализацията и азовия принцип не може да се прояви. Именно така изостанаха и тъмните, така наречените духове, луциферизирани ангели, реманизирани архангели и азурите. Те изостанаха, за да станат наши, знаете, препятстващи духове, защото човек не може да расте изобщо нагоре азово, ако не се сблъска с тъмните, както казахме в началото. И докъде я докарахме ние? В Лемурия, знаем, грехопадението, преди около 34 000 години, изкушихане изоставаните луциферически същества в астралното ни тяло, разбирайте по-скоро в сетивната душа, и ние паднахме, грехопаднахме и се разделихме на два пола преди около 33 000 години. Това е истината по въпроса на за грехопадението. И тръгнахме надолу. Все повече изкривявахме първоначалната форма, защото и ние вече бяхме форма. Имахме астрално тяло, етерно, физическо тяло със сизнато и насъдена душа, като компоненти. Сетивна, разсъщна и съзнателна, които ти първо щяхме да развиваме и да увътрешняваме азовия принцип постепенно в нас, за да стигнем до азовото самосъзнание. Всеки човек днес има азово самосъзнание на някаква степен. Но трябваше да се мине от телата към душата и постепенно към аза. Но това беше много дълъг период. Този дълъг период продължи примерно до Атлантида, средата на Атлантската коренна раса, преди около 15 000 години, когато беше мировата ос на сътворението на целия цикъл Сатурн-Вулкан. Тогава ние окончателно стъпихме на Земята преди 15 000 години, така че в този смисъл суеверието на така наречената наука за черепи на хора от преди милион години и прочее, просто са басни. Всъщност, тези неща, които ги говоря, задължително науката би казала, че това е дълбоко суеверие. Няма нищо по-суеверно всъщност от науката. Тя говори за първичен взрив и тем подобни неща, нали? Които наистина са абсолютно суеверие. Наистина е така. Който разбира тези неща, знае какво говоря. Та тогава стъпихме напълно на земята, покрихме се с смокиновия лист, защото се видяхме, сме голи. Тези неща са известни в езотериката. И тогава Земята започна да умира. Появи се радиацията преди около 15 000 години и ние започнахме да умираме. Фантома на човешкото физическо тяло, формата, който за първи път чува това нещо, сега си представете, виждате ме така, а сега изпразнете ме от материя и остава само една форма. Представете си само форма. Виждате през мен. Е, това е фантома. Той държи всъщност всичко това, което е минерално, за да ме виждате изобщо така. Човекът всъщност е невидимо същество и само тая материя, която е вкарана вътре в фантома, като в кълъп, го прави видим. Човекът всъщност е една ходеща имагинация, която би трябвало да я съсърцаваш само по ясновидски начин, а ние виждаме с физическите си това. Благодарение на това, че грехопаднахме и се напълнихме с тая материя. Това направи да изглеждаме видими сетивно. Само че ние бяхме предопределени именно в условията на материалния, сетивно-физическия свят, да развием нашата индивидуализация и да стигнем до азово самосъзнание и оттам да се натварим с тия грандиозни задачи, които ще имаме до края на сътворението, защото боговете ни връчват всичкото, което е за бъдеще да се прави на хората на Земята, на никой друг. Човека застава и става прекъсвача, бушона на цялата инсталация. Ако човека не дорасне до това, за което ще говорим, всъщност изгасва цялата инсталация. Следователно, не случайно жертвата на Христос беше тук,
Защото всъщност вън от Вселената няма никъде материя. Може да го изясним този въпрос малко по-късно, въпреки че имам специално видео по въпроса. Вън от Слънчевата система никъде няма материя. Минава се от триизмерното пространство в духовното време и навън всичко изчезва. Там няма нищо. Това е съвсем друга работа, после може да ги обясним тези неща. Та, в Атлантида стъпихме на Земята и започнахме ние да умираме. Нашата форма започна да се променя толкова много, не случайно Бин Сърно казва: човека до толкова си изменил формата, аз в началото на моята книга точно стоя цитат някъде почвах, че днес е буквално като някакъв парцал, в сравнение с това, с което е бил. Въпреки че може да изглежда много красив и така нататък, всъщност един парцал в сравнение с това, което е бил. Е бил замислен от Голете и каквото е бил. До там е стигнал изкривяването на триъгълника човек. Защото се е отдалечил от центъра принципа аз съм, който Христос го сваля надолу и той най-важното, че е иманентен на този процес. Всяко от съществата, когато преминава тая степен и персонализира целият процес, който трябва да се случи тогава, Христос го проследява, става иманентно присъщ, съпровожда Бог. Няма друг Бог такъв просто. И това беше неговия велик път, послизането му от Абсолюта до хълма на Голгота. И затова, както казва Бен Садно, той прокара целият път, всички междини между човека и Бога ги запълни. Това е вертикалата на стълбата, по която ние трябва да се изкачваме. И това е принципа не аз, а Христос мен, който великият апостол Павел, го първият човек го изговори. Вън от Христос никой няма индивидуализация. Всичко останало е само имитация на индивидуализация. Атлантида тръгна да потъва, една част от хората тръгнаха към създаващите се Америки тогава и това са тези, които по-късно ги познаваме като индианци. Те гледаха само към Атлантида и не случайно линцата ни бяха такива застиващи, в тях жизнените сили започнаха да угасат и както твърди духовната наука, не случайно, дори белите хора дали бяха отишли да ги избият, те сами щяха да се измърт по естествено географски причини. Знаете, там електромагнетизма е много по-силен и прочие. И прочие там действат съвсем други сили в американския континент. Не случайно там планините са север, а всички останали планини, където се развиват променните импулси, са изток-запад разположени. Старата една, как е Хималай, как са Алпи, как са и така нататък. Така че оттам никога не са идвали правомерни импулси, само да се сетим за майите. Какъв е ужаси! Най-черните магии, които могат да съществуват едва ли не винаги при майите са били там в унези. Онези уродливи мистерии и от Америка абсолютно никога няма да дойде духовен импулс свясен. Никога. Нито е идвал. Така, човешкото развитие тръгна по първомерен начин на изток. Не е на запад, както беше с онези, дето индианци ги познаваме, а на изток. И знаете, древна индийска епоха, старо-персийска и така нататък, до да стигнем до нашата пета културна епоха. Как се погрешиха боговете? Аватар Аману или Ной. Аватар означава човек, в който се вселява свърхсетивно същество, ангел, архангел и прочим, и работи през него. А адепт означава човек, който е високо издигнат учител на човечеството, който просто еволюира, инкарнира се и върви нататък и действа. Адепт и аватар са две различни неща. Та аватар Аману или Ной изведе от потъващата, преди да потъне напълно от черно-магиосническите практики заради тях, до потребата за жизнените сили в растенията и животните, заради това беше, преди да потъне Атлантида, това са ми 7 оракула, знаете, в Атлантическия океан, те постепенно потъват в вулкани, огън и кондензиране на влагата, която е 40-дневния библейски поток, така наречения, той тръгва да изведа масите на изток. Тръгва с поток хора, тези, които бяха годни да дадат бъдещето на човешкия род. Тоест, това, което ще е като издигане напред, правомерно според плана, който е. Първо до север, до Ирландия, където е днес острова, е имало остров, на който там се е сплял този поток, той е бил единен. И след това стъпва на континента, който започва да се формира. И когато достигнете някоя пещера в България, примерно Бачкир, да кажем, екскурвоза започне да ви говори, тази пещера е преди 2 милиона или 3 милиона години или 5 милиона години създадена, трябва да имате прилича, тя са 37 хиляди години създадена. Тогава се формираше континента Европа. Това са пълни басни, които ги бръкат наистина. Ама какво да правиш, така говорят, няма значение. И тези неща мога да ги поясним после, ако искате като въпрос. Тръгната. Антропософията говори за два потока, които са тръгнали. Северен и южен, северни и южни мистерии.
Северните мистерии са тези, които са минавали по това, което познаваме, северни германски земи, сега руски земи. Просто тогава естествено, преди 10 години никакви германци, никакви руснаци, нищо такова няма. Те са падали с последен, скоро са формили тези нации. Минава този поток и върви към това, което е пустинята Гоби. Днес това е било процъфтяващо място. Южният поток минава отдолу, което познаваме като Испания, Северна Африка, Египет и така, така, ей, чак там до пустинята Гоби. Или два потока вървят северен и южен и се събират в пустинята Гоби, която е била цветуща. Оттам трябваше да тръгнат човешките цивилизации насам, вече от изток на запад, към Европа, формирана. Северният поток се е преживявал това, което наричат огъня на небето. А в южния поток това, което наричат водата. Северния поток с главен предвидител Заратустра, великият Заратустра, който от Атлантида до като влезе в Соломоновия Исус по врата на Верната, един от Исус от Евангелието на Матей, е имал 7 инкарнации. Всъщност главен предвидител е Заратустра. В Северния поток се е стигало през сетивата външните, за външния свят, преградата на външния свят, до макрокосмоса, до боговете, Англия, Архангелия и така нататък. И затова се е преживявало огънят на небето. А пък в южните мистерии се навлиза навътре, в микрокосмоса човек, сблъскваш се с луциферически и ремнически същества страшните и всъщност преживяваш водата на живота. Това са два коренно различни вида мистерии и вид посвещения. Това е било нужно на хората тогава и в първите вид мистерии, които са на Заратустра, всъщност важно е кой ще се всели в тебе, това се нарича инкорпорация и на кого ти ще станеш изразител, т.е. през теб да работи, ангели, архангели и така нататък. И там е важно не твоите инкарнации назад, а това, което ти ще свършиш на външен план, като целият ти живот е изпълнен с страдания и битки. Това е Заратустра, олицетворението на този поток. Южният поток е коренно различен. В южния поток се влиза навътре, и ти постепенно започваш да се връщаш по-преден живот, по-преден живот, по-преден, по-заден, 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 по-заден и накрая стигнеш до преди да си се инкарнирал в Лемурия за първи път на Земята. Е, най-ярък изразител на този поток е Гаутама Буда, който след като стигна до началото на своите инкарнации, стигна до просветлението, стигна до учението за състраданието и любовта и даде великият 8-степенен път, който е и който всъщност днешните будисти се бъкте с него, но всъщност истински ще бъде усвоен и приложен от човеците чак след 2500 години, когато сегашният Буда, Бодхисатва Бен Садоно, стане Буда Майтрея. В този Буда Майтрея ще се съвърти 8-степенния път на Гаутама Буда и Христовия импулс и тогава Бен Садоно днешния, като бъдещия Буда Майтрея, към който целият източен свят гледа, ама си няма хабер за кой става въпрос и че всъщност Христос трябва да е в центъра, защото това е първия християнски Бодхисатва на практика от тези 12 от ложата, която командва целият духовен живот на човечеството, там на света на провидението, отвъд Висшия Девакан. Тези на изток не знаят, че центъра всъщност е Христос. И затова Ибн Садоно беше дъщерята на Ир по врата на времената и Христос, когато каза Талита Куми, стани момиче, заложи в него това, което ще го направи Буда Майтрея. И той ще бъде човека, през който като изговаряш, неговите импулси ще влизат директно във волята и се създават новите видове човеци. Сегашният вид размножение, което си го познаваме, мъжко-женско, ще изчезне. След 1500 години ще се появят първите хора, които ще почнат по новия начин да се размножават, а след 5000 години напълно жените ще спрат да раждат. И тогава трябва вече хората да се примирят към новия начин на размножение, който ще бъде синтез, забележете, между огъня в мъжкото семе и трансформирания ларинкс на човека. И тогава, както боговете нас са изговорили и ние съществуваме, така ние ще изговаряме своите себеподобни, но те няма да бъдат в физическа материя, а ще бъдат в физическо етерна материя. Това са така наречените огнени или агни шватас хора, за които се говори на изток, в източните мистерии. Но това е далечна работа. За тези неща също можем по-късно във въпросите някои неща да осветлим. Да се върнем ни в двата потока. Тези два потока работиха и това беше изразена. Какво означава микро- и макрокосмическо навлизане. Едните в макрокосмоса, което беше чрез екстаза и заличаване на аза, а другите в микрокосмоса. Дали ще по-трудни в себе си? Дали ще по-трудни бяха мистериите, тези, които бяха навътре, защото там се срещаш с
Тези не са светите същества, а са тъмните. И затова знаете златното руно и прочее, и прочее. За да допуснат в едно посвещение в Египет. В Аполлона е в тези от Дионисовите мистерии и така нататък също. Ти трябва да те изцедят егоизма до всякъде. А самото ти тяло да стане златно руно. Т.е. него да няма никакви сенки. И тогава да допуснат в мистериите, за да можеш да си видиш миналите инкарнации и да видиш твоята задача в този живот каква е. В основата, в панорамата на миналите животи. Няма нищо случайно. Знаете, животите са навързани, всичко си има смисъл. Защо се родил тук и така и така. Та, тези мистерии, двата вида мистерии в България бяха сред българите най-здравото застъпени, знаете. Защото Аполлоновите са северните мистерии, Дионисовите са южните мистерии. Самия Орфей едновременно е Аполлонов тип към макрокосмоса, но едновременно, забележете, обнови основно елевзинските мистерии, които са Дионисови мистерии. И накрая вече е разкъсан от Вахангите, които са точно беса на Дионисовите мистерии. Т.е. извратените Дионисови мистерии. Следователно, в България винаги е течал процес на синтез на тези два потока, на тези два главни мистерийни посетителски потока в човешкото развитие, след Атлант. Защо е така? И има ли трети поток, за който никъде не се говори? И има такъв поток. Има трети поток, воден от най-тайнствени от посветените скитяни. Много по-късно, наречен скитян, чак е новите времена, след християнските скитяни. Този посветен е толкова таен, че той е таен даже от твоите ученици. За него Штайнер е казал буквално 2-3 изречения. Този посветен е бил слънчевия оракъл от централния на Атлантида. Там са били, да разбира се, и Заратустра и така нататък. Този посветен работи авансово до повратка на времената, преди да дойде Христос, защото и двата другите потока работиха, за да подготвя човечеството за идването на Христос. Цялата езотерика, всичките мистерии на древността са били да подготвят хората за повратка на времената, за идването на Господа, за нищо друго. Само че от два различни начина. И как бяха тия два различни начина? Всъщност в северните мистерии се тръгваше, те зато и ги наричаха някакъв лунен път. Тръгваше се преминаване от земната сфера през лунната сфера, Меркурий и Венера към Слънцето, а южните мистерии ги наричаха Сатурнов път, защото път започват от Сатурн, Юпитер, Марс към Христос на Слънцето. Или и двата вида мистерии, и двата вида потока, търсиха по два коренно различни начина Христос на Слънцето, който оттам слизаше надолу, като етап на слизането му. Бе сега много колко говори, че Христос е намалил 72 милиона пъти, или колко бе 74 милиона пъти, или от башенската основа на света, през всичките иерархии надолу, докато влезе в Исус, там в река Йордан, и беше 2 години и половина в Исус, кръщението в река Йордан. При това намаляване надолу, той минаваше и през Слънцето, и затова Великият Заратустра говори за аура маздао, астралната аура на Слънцето, която е Христос, и някой един тос аура маздао, някой ще дойде на Земята в човешко тяло, и всъщност всички ние трябва да се подготвим за това. Та тези две мистерии стигаха все до Христос на Слънцето, но по два коренно различни пътя. А този третия път е най-странният, най-тайнствен и никъде за него не се говори. Този трети път стига през Европа, през Централна Европа, каквото тогава е било, слушай, говорим от Атлантида. Не случайно Ману, но има трима сина. Сим, Хам и Афет. Нали така? Сим, Хам. Ако са две, само две са. Един е Яфет, другият е Хам. Хам е южното течение, Яфет е северното течение. Ами Сим, тези дете минават за семите. Това е средното течение. Тук семите се разбира само евреи и така нататък. Не, това е много по-голямо. И българите са семите. Това е съвсем много по-голямо понятие от това родовото там, което се разбира на практика. Та, този трети поток прекосява Европа и стига до местността, която е известна сега като Аладжа Манастир. Край Варна. Не случайно и учителя казва Бенисадо, но тук, вика, от Атлантида дойдоха едни. Там, където е Аладжа Манастир. Не случайно се малко ще поясним защо е така. Аз го знам по съвсем друг път. Там са дошли 21 човека, посветени от Атлантида. Защо дойдоха там? 3500 години преди Христа, четвъртия бог Исатва, извъртял се, на Рила прави синтез от един триъгълник, който е бил създаден в Европа в три точки от Северна Атлантида, за да може да се овътрешнява душевния живот на човека. Не говорихме, човек от чисто тяло, астрално, етерно, астрално, етерно и физическо, трябва да мине през душевен живот, за да стигне до азово самосъзнание.
Не може изведнъж хоп от телата фазово самосъзнание, няма такъв филм. Затова имало е три центъра окултни създадени, три отдани, голям. Единият Бяло море, където е горе Архангелс, скандинавия Архангелс, руския. Там. Втория, Сантьяго де Компостела, където свършва пътя Камино, знаете за католиците. И третия, където е Аладжа манастир. Естествено, тогава няма нито Камино, нито така, нито Аладжа манастир. Говорим за 10 години преди Христа. 10 години, 8 хиляди години преди Христа. Започва формирането на този триъгълник. Горе се е отработвало там, около Архангелс днешния, в мистерийния център, мисленето. От... Душевният живот на човека се състои от мисъл, чувство и воля. Това е душевният живот. Там се е развило мисленето. Там, където е Сантьяго де Компостела, сега в моя център се е развило чувството, а тук се развеше волята. Тук се развеше волята. Като някакъв своеобразен синтез между мисъл и чувство. 3500 години преди Христа, четвъртия бодхисатва, след като изминава своя път, се издига в степен Буда. Винаги един бодхисатва, след като вселява в дадени личности, след време се издига в степен Буда и повече не се инкарнира и става сила, която работи отгоре надолу към човечеството, като импулс към цялото човечество. Такъв е Гаутама Буда, който работи със своя импулс за състраданието, любовта, учението, като 8-степенен път за цялото човечество вече. Отделно вече на Марс, трябва да ги говори тези неща, той вече работи на Марс, защото на Марс е спукана работа там на астрална сфера. Съществата, но това е отделна работа. Та, този триъгълник, този бодхисатва четвъртия, 3500 години някъде при Христа, когато се издига Буда, става синтез на тези трите. Продукта душевни, мисъл, чувство и воля. И не случайно ние хора на север са повече на мисленето, тия там латинците са повече хора на чувството, знаете латинските раси и прочее, а бе само какво говори? Славяните са волята в общо славянски организъм. Българите са волята в общо славянски организъм. Тук при нас беше волята, най-тайнственият елемент човека, който тогава е бил най-външно, а мисълта е била най-вътре. Както и да е. Прави този синтез и всъщност всички цивилизации, които ги познаваме, шумери, най-древни, зарегистрирани от науката, всъщност излизат от този синтез, който той прави на Рила и тръгват от тук пратениците на Балканския полуостров. Тук няма никакъв шумеризъм на сюжет, затова е чисто окултни факти, като ви говоря. Всъщност тръгват да създават Шумери, Египет и прочее. И затова днес хората като ровят, виждат българския пръст, тракийски или прочее, Шумер в Египет, Вавилон и всичко, Халдея навсякъде. Има го бе. От тук тръгна видимата част, артефактите, които са останали и които като ги ровят там, са някъде от 3000 години преди Христа най-назад. Всичко останало по-назад, дед говорят, намерихме нещо, което е на 7000 години преди Христа, са измишлени. От тогава няма никакви факти. Но всеки надува слага хилядарките отгоре. И за тези неща може да поговорим. Но тогава е тотално сбъркане. Само един факт ви говоря. Наскоро, колко беше наскоро, преди 2 години, в Сибир бяха намерили, и след си като научен факт, не е така, люка, като научен факт, намерили динозаври. И намерили плът от динозаври. Плът, не кока ли, плът. И намерили и храна, която са яли динозаври. И като почва се чеше науката, знаете ли какво констатираха? Един казва, който е точно тези не геолози, как се казват тяхната наука за време, всъщност той казва, оказва се казва, че за да има плът и храна, защото и трябва да се е случило някъде преди 15 000 години. В моята книга Пътя към Аза, която я имам, всъщност го написах 3 години преди това или 5 години преди това да излезе като научен факт. 2009 година написах. Всъщност динозаврите бяха преди 15 000 години на Атлантида и ние заедно с тях съществувахме и нещо повече. Ние ги създадахме поради гибелната черномагиотническа злоупотреба с растежните сили в растенията и животните. Затова Штайнер говори там, чудни летателни средства имаха атлантците, защото растежните сили ползваха. Ай, представи си от едно семеце да излезе един дъб. Да даде всички нататък жълъди, нови дъбове. И всички тия растежни сили ги ползвай, да виж какво можеш да правиш с етера. Е това след като го злоупотребиха и затова Атлантида тъна в разрушение, така нататък и на дъното на Атлантическия океан. Та средното течение е Скитян, който го води и стига до тая точка, където преди това има този център и така нататък. И какъв е смисъл на това средно течение? Значи, ние говорим северни и южни мистерии, два велики пътя. Обаче трябва да има нещо, което да ги обединява. Единственият, който може да ги обедини, това беше Христос. Абсолютно никой друг не можеше да го направи. Но Христос дойде много хиляди години по-късно в поврата на времената. Човечеството трябваше да бъде авансово подготвено за синтез между тези двете течения, именно чрез това третото течение.
За целта имаше и едно друго събитие. Някъде около 2100 години преди Христа започна формирането сред човечеството на едно странно същество. Съществото Антропософия. Антропософия. Това е, сега, Прокофия горе в неговата голяма книга, знаете, за Небесната София, който е чел, за, че Небесната София, все пак вие сте от София, би трябвало да знаете, тук не става въпрос за никаква София и тяхните дъщери, любов, надежда и вяра, то така най-вероятно не е съществувала. София означава премъдростта Божия, нещо съвсем коренно различно. Съществото София се състои от 6 члена, казва Прокофиев, нали? И е прав, разбира се, от ангели до господства. Ангели, архангели, архаи, власти, сили, господства. Това беше обаче до поврата на времената. Когато дойде Светия Дух, който света не беше виждал, всъщност Небесната София се издигна и до членовете, престоли, херовими, серафими и обхваща и девете ерари. И сега тя стои на небес, на земния престол на Христос, след като Христос го освободи, не е сложен на този престол. Всъщност Светия Дух, като проявление сред хората, е именно това Небесната София, премъдростта Божия, която сега запълва всички междини. Пътя до Христос задължително минава през Небесната София. Тази Небесна София, за да може да работи с хората, трябваше да се създаде последен член, седми долу, тогава, пред християнските времена. И някъде във времето на Авраам започна това. Въпреки че Авраам го казва, че някъде около 2100 години преди Христа тръгва от Ур Халдейски, за да отива към земите, знаете, благословената земя, обетованата земя, всъщност най-вероятно 3 века по-късно е било, защото онези божествените якши там от пустинята Гоби, така наречените хиксоси, те като тръгват с конете, това е някъде около 1800 години преди Христа, като подбират тия народи, народчета по пътя си там на зеления полумесец и прочее, т.е. златния полумесец и така нататък, тогава подбират вероятно и Авраам от Ур Халдейски, че не случайно той отива първо при Харан, че после отива така, така, че накрая. Това са много дълги работи, няма да с тях да се отклоняваме. Най-вероятно започва около 1800 години преди Христа тази работа, но няма значение. Самото съществуване на това същество, формиране на това същество започва, то се формира по слънчевия закон, не по земния закон. Това означава, че 100 земни години за него са една година. Това е разликата в диаметрите между Слънцето и Земята. 100 пъти. И затова то работи и се развива не по земния закон, както ние сме, по нашите 7 годишни периоди. От 1 до 7 година формира физическо тяло, от 7 до 14 етерно, от 14 така астрално, от душа и така нататък. Ние се движим тези 7 годишни периоди, така растем. Това е земния цикъл. То се развива по слънчев цикъл, който 700 години, не 7, а един член да се изработи физическо, което е на астрално тяло, ми трябва 700 години. Затова около 3 пъти по 700 години преди Христа започна формирането на това същество. Антропос София, най-младия член на Небесната София. Това групово същество, състоящо се от тези иерархии. Това същество до поврата на времената се изгради и трите члена. Физическо, което е астрално тяло, като физическото му тяло е свръхсетивно. Значи, нека да правим разлика между физическо и минерално. Като го пипнем, което е материално, като го пипнеш, не ще кажеш, че е минерално-материално. Ама едновременно имам физическо тяло, което е изпълнено с минерално. Това са две различни неща. Физическото тяло всъщност е свръхсетивно. Минералите го правят да бъде видимо, т.е. сетивно да го пипнеш. Иначе физическото тяло не може да го пипнеш. Няма как да го пипнеш. Това същество за три периода, по 700 години до поврата на времената, си изгради тези три члена. Физическо, което е на странно тяло. Едновременно работейки отгоре, като най-нисшия член на Небесната София и най-близо до нас, един вид е като човек, но свърхсетивен човек все едно. Защото като нас се развива в 7 ритъм, но по свърхсетивен закон слънчев. То работеше именно върху човечите за подготовката им за идването на Христос. Тоест и трите потока работиха, за които говорихме, и това същество Антропос София работеше се за подготовка на хората за идването на Христос. По врата на времената, тези два потока, за които говорихме основните, се проявиха като пастирите и мъдреците. Знаете, че онези мъдреците дойдоха от изток, се зазърцаваха звездата Заратустра. Те са виждали отиващи към инкарнация Заратустра. И затова са виждали огъня на небето, нали? Тя се изживяваше огъня на небето в северните мистерии. Те виждаха звездата. И отиваха се поклонят на детето от Евангелието, знаете, на Матей, именно Заратустра, там Соломонови Исус, така наречен в езотерика. А тези другите, т.е. те имаха природно-космическа мъдрост и имагинация, те виждаха ясновидски звездата. Сега се чудят астрологически,
Имало ли е звезда тогава? И числяваме, нали там така, имало ли е звезда? Не бе, те гледаха по ясновидски начин, виждаха идващи за инкарнация Заратустра, защото Заратустра означава Овен бе. Те бяха представителите на северните мистерии. На южните мистерии всъщност бяха пастирите. В северните мистерии онези изминаха дълъг път в пространството и времето и бяха подготвени много дълго време за да станат такива магове. Магове. Идват от Персия. Вероятно са били от траките меди, които дадаха на Персия тяхната езотерика. Това е отделна работа, тия меди, дето са били там, долу, около Сандански и така нататък днешния. Както и да е, няма значение. Тук българската си дая директно я има. Южния път бяха пастирите. Те бяха съвсем близо до пещерата там, където щеше да се роди Натановия Исус. За първи път се ражда душата на Натановата, която никога при това нямало инкарнации. Сестрата душа на Адам. Те не изминаха дълъг път във времето и пространството. Те всъщност чуха гласа на Христос вътре в себе си. Те не видяха, а чуха отвътре. Тоест проработи им във волята. И отидаха да се поклонят на Натановата душа. Тези два потока се събраха от двете деца Исус от Евангелието на Матей и от Евангелието на Лука. Затова две коренно различни неща се говорят за детските години, ама християните, понеже не го разбират, ги обединиха двете на куп. И пастири, и мъдреци, и всичкото на куп. Там отива са покланени. Това е дълбоко не разбира нещата, разбира се. Та, тези двете мистерии се събраха тези две деца Исус. При чудото в 12-та година в Ерусалимския храм се събраха двете деца и оттам нататък тръгна Заратустра да подготвя тялото 18 години от 12-та до 30-та, този Исус с Натановата душа, за да влезе Христос накрая вътре. Или какво имаме в този Исус, който щеше да приеме Христос? Трите тела, етерно, астрално и физическо обработени от най-мощния аз на Заратустра, Натановата душа, сестрата на Адам, която за първи път се инкарнира и затова това детенце проговаря и само майка му го разбира какво проговаря като ражда. Това е мито на Лука говорим, защото му е първа инкарнация. Или в Исуса събира човека, който никога не е имал инкарнации, девствен, абсолютен и човека, който има най-могъщи инкарнации за Заратустра. Натановата душа и Аза на Заратустра. И когато идва 30-та година, тръгва Исус към река Йордан, Аза на Заратустра излиза и влиза в него Христос. Принципа аз съм от Абсолюта. Този, по който се построява цялото мироздание като форми на битие на съществуване. Ангели, архангели, че и ние там се завъртяхме цялата работа. Е, този слезе в река Йордан. Този, който е втората степен на първо откровението на бащинската основа на света, обект и субект в едно. Този, който е носител на принципа аз съм и на вечния живот. Това, което носи Сина от Троицата в нашия цикъл, е живота на цикъла и на стария на бъдещия вулкан, той ще приключи. Христос носи аз съм принцип от Абсолюта и вечния живот, който ще отиде в следващия цикъл, цикъл на Святия Дух. Защото ние имаме извинен извървян цикъл на Отец, ние сме сега в цикъл на Сина и след време ще трябва ние самите, дораствайки до съзнание на Елохим, разбирай дух на формата, да се жертваме и да дадем началото великия на цикъл на Святия Дух. С вечен живот тогава и принцип аз съм. Това са толкова грандиозни неща, че на практика много часове имам, които съм ги аргументирал, говорил какво и що е. Това наистина е нещо абсолютно уникално. Това е поставянето на човека в центъра. Какво се случи там в врата на врата с третото течение? Защото двете ще се събират. В Исуса събраха двете течения, пастири и мъдреци. Натам на душа и Заратустра се събраха двамата в Исус. Това е синтеза. Скитиан. Какво прави Скитиан, този, който беше предводител на средното течение? И този Скитиан, там е Йосиф Ариматейски. На тайната вечеря Христос взе хляба, взе и виното. Хляба, духовният му първообраз е огъня на небето. Северните мистерии. Виното, духовният му първообраз е южните мистерии, водата на живота. Христос каза, ето плътта ми, ето кръвта ми, северни и южни мистерии, заедно, консумирайте ги. Той ги събра. На тайната вечеря Христос събра двете течения. Тези две течения се събраха в великата мистерия на Граала, в която човек трябваше да познава мистерията на плътта и мистерията на кръвта. Човека, който познаваше тези две мистерии, беше великия скитян Йосиф Ариматейски, който подаде чашата и тръгна великата гралова мистерия. Вътре в чашата, какво изтече? Вода и кръв, нали така, от оная рана, която не е
от тези прикованите, след смъртта му. Това, което изтече вътре в чашата на грала, е вечният живот, който познава мистерията на грала в следващите епосите, граловите и така нататък. Там е азовия принцип кръвта и там е принципа на вечния живот. Живота, който не е в цикъла. Ние всички ангели, серафимите, дори живеем живота на цикъла. От Христос идва вечния живот. Фактически, какво направи той? Казваме, когато една манатара, едно сътворение, се одухотвори на Висшия Девакан, изчезва пралая в нищото. Там се залагат нови закони, след това има ново сътворение. Христос направи следното нещо. Христос слезе от пралая, разцепи еона, манатарата и промени тук закона. И вкара семето с възкресението на практика за връзка с следващия цикъл. Никой не го е направил това нещо и никой няма да го направи. Фактически, когато говорим за Христос, ние говорим, Бога стана човек, възкреси формата на човека, фантома на Исус, идеалният човек. Затова лекциите на учителя започват с ето човека, първото, сила и живот. С нищо друго. Той е най-великият пратеник на Христос на земята. Учителя. И когато днеска присъствах там на тези това събитие, дето беше там, нали, беше така. Когато започне да се говори, всемирове учител, едва ли не отец е, почва, това са абсолютни глупости, естествено. Абсолютни глупости, които вирят дялото. Просто това е наивна детска градина, направо детска градина. Едва ли не преди 2000 години е дошъл сина, сега без сега добил бащата. Това са абсолютни глупости. Това всеки, който разбира елементарно, ще каже, вие нормални ли сте? И това се тиражира. Тези глупости се дрънкат. Както и да е, Скитян, с него започна мистерията на Грал, защото той разбираше. За да разберем по-нататък как се развиха тия трите течения всъщност, трябва да се обърнем към едни думи, които Штайнер, природения Аристотел, Тома Аквински Штайнер, не Питагор, това са също басни, които виреят в бялото братство. Но никой не е говорил кой е. Никой не е говорил. Това са басни, просто така се нагласят нещата. Штайнер, Аристотел. За мен само си изгубих мисълта, защото много подробно снима и сега наведнъж да се струпате. Значи. Моля? Йосиф Мардейски град. Рядко се случва това, наистина. Да се скажа, че е така, както иде. Така, значи. Тогава, значи, Штайнер, природеният Аристотел, и Тома Аквински говори на Ита Ведма, която вървят в една двойка още от Гилгамеш и Енкидо през там другите и така нататък, при Аристотел, Александър Велики и прочие така нататък. Това е много дълга инкарнационна верига и сега се продължава заедно. Та, като му казва, нали, казва на Ита Ведма, природения Александър Велики, има, казва, едни, които изпращаха Христос от Слънцето, а други, които го посрещаха долу. Штайнер специално, природения Аристотел и Александър Велики, когато Христос слезе в Исус, бяха горе на Слънцето. И оттам го бяха. Михаил, неговото воинство, оттам гледаха. А долу кой посрещна Христос? Йоан Кръстител. А крайната му точка беше Йоан Богослов. Това са Йоан Лазар. Това са двете крайни точки. Това са посрещачите. И всъщност, в тези две крайни точки, между Йоан Кръстител и Йоан Богослов, бяха онези хора, които директно се срещнаха с Христос. Тези хора станаха захваската на средния поток. След поврата на времената, двата потока, така че хората са нюансирани в двата потока, продължиха да си вървят разделени, защото хората не можеха да ги съчетаят, т.е. да направят синтез между двете. Не можеха да се. И това се превърна постепенно, знаете, онези мощни природна мъдрост, онези мощни имагинации, които имаха мъдреците, се превърнаха в отвлечените абстракции на днешната астрономия. Онова, което имаха като вътрешен импулс, пастирите, онази вътрешна воля да чуят гласа на Христос, се превърна всъщност в това, което разбираме като естествознание, т.е. мъдрестична световия, което имаме. Всъщност небесната София, която стоеше за тези две велики течения на пастирите и мъдреците, беше убита с днешното естествознание и с днешната астрономия. Човека опустя като мироглед и скъса тотално връзката с духовния свят и е го резултат. От тези хора, които там са в този поток,
между Йоан Кръстител и Йоан Богослов, а към тях можем да прибавим спокойно и хората като обръщен на Павел, като Денис Ерипагита и така нататък, оттам тръгна третия поток. От този трети поток след това виждаме Манес, великия Мани, одран в Гунди Шапур и разпъната кожата му. Даде великото манихейство, манихейството, което е по-велик импулс, даже от импулса на Грала. Импулса на Грала се реализира някъде си около 2-3 хиляди години и Денисан още бъде абсолютно лицетворение на импулса на Грала. Но импулса на манихейството, който Мани даде в трети век, е толкова велик, че всъщност се реализира, чаква, че почне да се реализира в шефта коля на раса след 6 хиляди години. Импулса на манихейството е по-виш от Граловия импулс. А импулса на манихейството има справянето с злото. Спрягането на злото за работа на добро. Колкото повече искаш да растеш азово, толкова повече трябва да балансираш между Луцифер и Ариман. Единият дърпа нагоре към духовност и изфърчаш, другият забива земята в материята. Колкото повече направиш баланс, растеш азово в средата. След това единият гепа и те почва пак. Използвам нарочно тези термини. Почва да направя гепа тук за вратата. Така. Почваш другия да балансираш. Това са две везни. Трябва да балансираш с тях. Затова човек трябва да бъде годен едновременно за много големи мазони и за най-висша духовност. Иначе се или луциферизира, или ариманизира, прави корема, прави задника, прави гушата, прави чеенето и се забива в материалното. Ариман иска да те вкара в материалното, затова в ЦЕРН търсят частица Бог, материя, пил мезони и прочие малоумници, абсолютни малоумници, чисто ариманизирани мозъци, търсят тази частица, защото Ариман иска всичко да го вкара там в подфизическите светове, да унищожи това сътворение, да създаде ново сътворение, което той да е началото. Според неговата интелигентност, която през нас е краде. Това пак е толкова дебела работа, че отделна тема трябва да изнесем. Луцифер иска да навърне в началото на стария Сатурн, в началото на стария Сатурн и да започне ново сътворение по неговия тертип. Всички хора, които гледат назад, духовните и източни и така нататък, те гледат назад, те са луциферизират абсолютно. Огромен проблем е, че и бялото братство хората луциферизират. А когато Луцифер се прояви, непременно идва и Ариман, защото Ариман е кармата на Луцифер. Когато правиш грешки, Ариман идва като карма. Луцифер се опитва нещо да гради въздушни кули, идва Ариман, дели сериозния с материалното и разрушава всичко. Те са двамата, които разкъсват хората, а сега и азурите се появиха. За този среден спасителен поток тръгна тогава между тези двете, между Кръстителя и Йоан, и оттам са Богомил и манихейство, прочие Розенкройтисто. Розенкройтисто е част от богомилски импулс, разбира се, защото Кристиан Розенкройт истински е посветен на Арбанасия там, но говорим 1260-70 година, а не онова после, за което някои хора си говорят, че е ходил. Това е следващата манкарация, това е съвсем друга работа. Затова Арбанасия е невероятно, както Аладжа манастир е, она място де, разбира се, не случайно е Аладжа манастир е там, е невероятно място, централно в мистерийния живот на човечеството, така и Арбанасия е невероятно място, защото там се осъществи онази мистерия за посвещението на Кристиан Розенкройт, която той в 13 век всъщност беше единственият човек на Земята, която тогава бяха и макрокосмическите условия, там елохимите, какво влияние имат и прочее, много подробности са, в която неговото тяло стана физическото прозрачно като кристал, както е диаманта. Никога в човешката история такова нещо не се е случило. Това се случи на Арбанасия. Затова е учителя там, ги води за това, няма нищо случайно. България е център на такива гигантски мистерии, шведството за... Те първа ще си гълта езиците, за кого става въпрос. И сега подхождам към това, което всъщност е целта на нашите занятия. Всичкото до идването на Христос беше за подготовка за истинската индивидуализация на човека. По времето на Аристотел, 4 век преди Христа, преминахме от старата образна форма на съзнание, която имахме в груповата и която виждахме и работиха през нас и нямахме собствени мисли, преминахме към тази абстрактна форма, в която всички сега работят, без значение дали е професор или Мангала, дето ровя в кофата, всичките са с абстрактна форма на мислене. Само че на Мангала малко му е по-жива формата, дето се вика, а пък на професора толкова е фиксиран, че направи трагедия. И той всъщност Ариман говори през всичките. Който да застанеш, медицин, професор, няма никакво значение. През всичките даскали и прочее, все Ариман говори. И си подготвя червения килим за следващите 15 години. Та. Христос направи възкресението, направи каквото трябваше, но човечеството не може да го осмисли. И се тръгна към това умиране, което последва. В обрата на времената се случиха две много важни събития. Едното е, че грамада от събития, естествено и промяна. Всичко се променя абсолютно, космос, цикли и така нататък. Едно нещо акцентирано, което е важно в нашия случай. Христос отпечата в Исус, този Исус, който отиде в река Йордан,
в етерното и астралното му тяло отпечата себе си. По-късно, този отпечатък в етерното и астралното тяло на Исус беше разложен като ксерокопия, да го кажем по нашия. И тези копия бяха влагани или копия от етерното, или копия от астралното тяло в най-великите личности, свети и така нататък в човешката история от Христос насам. И те затова можеха да бъдат такива светии, копия от телата. Христос обаче отпечата и аза си на таналата душа, защото Исус какво беше? Този, който тръгна към река Йордан, беше физическо, което е на астралното тяло и на таналата душа. Аза на Заратустра беше излязъл. Христос през тези две години и половина до кръсната смърт отпечата не само в телата, той възстанови, той фантома му го възкреси, а отпечата си в етерно и астрално тяло. Не правите разлика в трите тела какво направи. Отпечата си в наталната душа, отпечата аза си. Друго нещо, което направи Христос, съществото антропософия, което в поврата на времената, както казахме, си направи трите тела, етерно, астрално и физическо. Не така говорихме по 700 години от Авраам, изгради си трите тела. Какво се случва в 21-та година на човека? Проявява се аз. Неправомерното е, че още 5-6 годишна възраст децата започват да казват аз, сега. Ако трябва нашите отци, елохимите, които не създадаха, за които става въпрос, като Бог в женски род и множествено число в началото на Стария Завет, и затова се чудят защо Бог в Стария Завет, не е староеврейски, е в множествено число и женски род. Нали? Бог е единобожие и прочее, що е множествено число и е в женски род. После мога пуснем тези неща, разбира се, те са лесни за обяснение. Че... Аде, не трябва да изпадаме много подробности, много са подробности. Какво направи в това същество антропософия Христос? То тогава, по правомерен начин, човек има пълнолетие на 21 година. Ако трябва да говоря в истинския смисъл на думата, човек трябва да бъде пуснат в живота чак на 27 година и на 26 години и половина. Толкова с момента му е, момента в който той е под влиянието на духовните светове и му е дадено силата, а след 27 година човека може да бъде пуснат в света и вече от собствени сили да се развива. Човека всъщност истинската му възраст сега по окултни причини е около 27 години. Следователно, истинското пълнолетие на човека е на 27 години. Какво правят те на 18 години? Даже искат едва ли книжка да му дадат да шофира на 16 години. Те още са съжил по правостата. Значи, в истинския смисъл на думата аза в човека трябва да се прояви, след като си изградил от първа до седма година физическото тяло, както трябва. Бебето само яде детето, за да дава физическо тяло. От 7 до 14 етерното тяло. От 14 до 21 астрално тяло. И едва тогава да се прояви аза в тебе. И да почнеш трите периода душевници. Нарастващ на сетивна, сетивна, нарастващ на съзнателна душа. Че след 42-та година, ако си направил нещо по същество със себе си, да си изградил продукти в телата си, това след 42-та година да почнеш да работи духа себе през тебе. Първият духовен член. Си все е през 7 години. Та, това същество на антропософия, тогава стана на 21 години пълнолетие по брата на времената и Христос отпечата аза си и в нея. Следователно, Христос се отпечата като аз на тановата душа и в антропософия. Тези два отпечатъка имат коренно различно значение. Както Христос възкреси трима човека по брата на времената. Знаете, Йоан Лазар, Лазар е излезван. Това е Йоан Богослов. Той зато и става Йоан. Променя си името вече. Знаем. Втория момчето от Наин, който стана Амаяс, и третия дъщерята Наин, която е Бенисад Мо. Трите момчето Наин минава процесията и Бенисад Мо, този Христос само се допира до носилката. Това беше достатъчно това да стане великия Амаяс, който изпревари дори Скитян, дори Кристиян Розенкройц. Гигантски учител манихейството. Гигантски! Необразен, несхватяем направо. Това, което беше Лазар излезвън, стана Християн Розенкройц. На върха на западното християнство, разбира, европейско християнство и така нататък. А това, което е дъщерята на Ир, ще стане бъдещия Будда Майтрия, към който целият изток гледа. Това е Бенисадно. В момента, в който то умря, се е всели Бенисадно в дъщерята на Ир, в 12-та година, тя умря. И трябваше да дойде Христос и да ѝ каже Талита Куми. Е това Талита Куми заложи в учителя онова, което той ще стане. Който се е допрял в обрата на времената, представете си колко индивидуалност има там. Закхей, Мария Магдалина, какви ли не, какви ли не. Всички те са се допряли до Христос. Който имал привилегията тогава по някакъв начин да се допре до Христос? Или Христос пък нещо с него да направи? Това води до гигантски разтълчи. Просто той изпреварва с епохи всичко останало. Това е центъра
изобщо на смисъла на сътворението, онова, което се случи там. И затова тъмните искат това да го замъглят, хората да ни го знаят. И те ни го знаят, тотално ни го знаят. Та, два отпечатъка казахме, с две корени различни предназначения. Какво е това предназначение? Антропософия, първо с нея, този отпечатък. Когато дойде великият Рудолф Щайнер, на базата на великите си инкарнации от преди това, даде духовната наука, антропософията. Всъщност, изучаването на духовната наука, самото четене на антропософска литература, ама сега представете си, колко експерименти имам през тия 17 години на хора, даваме да четат така нататък. Хора от Бялото братство, вземе антропософска книга и казва, много сложно. Антропософ вземе от учителя беседа, много елементарно. Това са двете реакции. И не може да се намери пътя. Намират се хора, при които и двете отекват дълбоко направо на физически план. Това е драматична промяна. Това са специалните хора от трети учени. А у нея другите си вървят и са джавкат един друг, защото са корно противоположни. Майката не се тече на гравовата мистерия, скитян. А когато се насочиш към тази мистерия, и заради страх почва да говори, и Гаутама Буда почва да работи през тебе, и великият Серапий започва да работи през тебе, и те нататък и много индивидуални сили започват да работи през тебе. Всичко това води до голяма индивидуализация на човека. Азова индивидуализация. Днес всъщност трябва онези мощни имагинации, които имаха мъдреците, да се превърнат в вътрешна астрономия и да видят цялото развитие на човечеството от вулкан до сега. Това, което беше в пастирите, които чуха гласа Христов вътре в себе си, в волята си и отидаха за поклонение на тамата душа, трябва да се превърне в мощно прозиране на всичко духовно зад материалното. Тъй като днес всички хора, колкото и да минават за духовни, всъщност имат материалистичен светоглед. Когато тези двете започнат така да се метаморфозират, тези две способности, като реминесценция от онези две велики течения, които продължават да се съществуват разделени, тогава човекът може истински да се докосне до антропософията, до съществото антропософия и тогава имагинациите, виждането и гласа Христов, Словото, инспирациите се обединяват в интуициите и тогава човек разбира цялото мирово значение на мистерията на Голгота. Когато по 1899 година Щайнер застава под кръста на Голгота и имагинативно, от интуицията си стои пред този кръст, той казва, аз осъзнавах цялото мирово значение на този факт. Следователно, антропософията не води чрез съществото антропософия, чрез отпечатъка, който Христос направи в аза на това същество антропософия, към все повече разбиране на мистерията на Голгота, разбирането на еволюцията, разбирането, познанието, голямото грамотното познание, без което човекът е тотално неграмотен. Абсолютно неграмотен. По този начин човек става в смисъла на философия на свободата, главната книга на Щайнер, от която всички други след това откровения и прочее са резултат на този метод, за който в последната лекция на конференцията Варна, подробно като 7 стъпки го описа как става отличен опит, всъщност по този начин човека става свободен. Когато човек каже, че е свободен, той разбира всичко друго, но не и това, което е истинската свобода. Разбирането на свободата в смисъл на антропософия е нещо коренно различно от всички фантасмагории, които човек има по отношение на свободата. Значи, на нас ни предстои сега, след като бяхме по времето на Аристотел, отдавна вече станали хомо еректикус, прав човек, и след като от Аристотел насам станахме хомо сапиенс, разумен човек, постепенно да станем хомо либер, свободен човек. На нас ни е предназначено да станем 10-та иерархия на свободата и любовта. Всички сме човеци, но едно да си човек с някакъв аз, макар и отражателен, съвсем друго е да станеш иерархическо същество.
Ние трябва да станем като служебна характеристика, десета иерархия на свободата, забележете и любовта, и съответно да имаме своя име окултно, по което да бъдем разпознавани. За всички човеци от нас. Както духовете на мъдростта, тяхната служба е духове на мъдростта, тяхното азово име е господство. Както духовете на движението, тяхната функция като духове на движението, те работят за траекторията на нашата слънчева система на планете, тяхното азово име е сили. Ние трябва да станем иерархическото средство, десета иерархия на свободата и любовта, с свое азово име, което за сега не го знаем кое е, защото сами трябва да го изградим. Стъпката, която ни е дадена в духовния свят, в това направление, след като въпроса съм го задал толкова много години и искам някога да го разбера това нещо, е всъщност, че нашето азово име ще бъде в пряка връзка с случилото се в поврата на времената и ще бъде в пряка връзка с термина жертва. Азовото ни име, по което ще не знаят завинаги всички. След това ние на бъдещия Юпитър ще бъдем с ангелско съзнание, на бъдещата Венера с архангелско съзнание, но винаги ще бъдем служебната иерархия, десета иерархия на свободата и любовта, с името, което трябва да си изработим. И то как започва? С не аз съм Христос в мен, защото за разлика от всички богове, които си извиват субстанцията към по-долното, ние дойдохме отвъд духовния свят материалния и при нас започва не аз, а Христос мен. Не аз, ангела в мен, защото ще ми заречи съзнанието. Не аз, а архангела в мен, както при онези става като скачени съдове, а не аз, а Христос в мен. Не аз, а Бенисадоно. Ако кажеш не аз, а Бенисадоно да е в мене, това означава, че се ликвидираш като индивидуалност. Единственият, който не ти замъглява от съзнание, а го усила, това е Христос. И единственото е не аз, а Христос в мен. Нищо друго. Всичко останало са инструменти. Бенесадно е инструмент на Христос. Штайнер е инструмент на Христос. Аз се опитвам да бъда инструмент на Христос. Всеки от вас може да се опита да стане инструмент на Христос. Знаете ли какво означава това? Да персонализира културно-историческия процес. Защото ако в Атлантида всичко беше раси, след Атлантида се превърна в културно-исторически процес. В развитие на културни епохи. Стара Индийска, стара Персийска и така нататък. Дадени личности в тези епохи персонализират културно-историческия процес и става изразител на това, което е световно-историческата необходимост в този момент. И тук стигаме до водния на програмата. Бенесадно е излъчен импулс. Штайнер е излъчен импулс. Когато вземеш тези билети, като на личности, ама истински, без да фаворизираш нито един и нито един. За всеки антропософ, Бенесадно. За всеки човек от бялото врасло, учителя Всемир, сега Штайнер не кой ме интересува. Това са абсолютни глупости, така нищо не се постига. Това е пълен тупик. Пълен тупик. Това е абсолютна имитация на духовност. Забавление в детска градина, забавашница. Когато ти си способен, това го могат хора, които по кармически причини са подготвени за това. Те са надеждата на духовния свят да се справим с Антихриста. Останете всички ще паднат в кипа. Всички дойде. Всички дойде в кипа на Антихриста. Гаранция. Знам. Когато ти ги вземеш тези два импулса като наличности и ги вкараш в фаза си, Христос прави алхимията между двете. И се ражда нещо качествено ново трето. В което всички характеристики на импулса на учителя, който е азов, не паневритми или прочее, това са инструменти, азов към аза, и всичко това, което идва от антропософията, което е към аза, се събират двете. В твоя аз и Христос като аз прави алхимията, защото единствената реалност е аза, който дойде с Христос и той затова каза аз съм от Абсолюта. Тоест, главната характеристика на Абсолюта, бащинската основа на света, не е любовта, не е мъдростта и истината, а принципа аз съм. Христос каза аз съм. Не аз съм любовта или прочее. Той изяви максималната любов и успя да възкреси фантома. Но той е нещо зад това. Следователно, що е това индивидуализация? Индивидуализация е първият миг на индивидуализацията на човека настъпва в момента, в който той може да улови онези идеи, които идват от космическата интелигентност и които ги улавя през висшия аз, минават през другия мост и ги осъзнава долу.
На това бях посветила лекцията ми, изгледайте, моля, 52 минути на конференцията във Варна, която беше септември месец. Обяснил съм как става. Сега искам нещо много различно да добавя от там, защото това последните 20 дена всъщност се случи и аз преди това не можех и да го изговоря даже, не смея и да го изговоря, въпреки съм си го мислил. Аристотел даде органона на познание. За да минем към новата форма на съзнание, тази предметна табудна азова форма, която има и мангала, и професор, както казвам, нарочно казвам мангала, да не се обиждат, нали? Просто за да има разлика, по-ефектна разлика. Тя е една и съща форма, абстрактната азова, с която хората произвеждат мъртви мисли. Също това е талаш. Хората, които произвеждат мисли, е пълен талаш. Това няма никакъв живот. Как се достига до живота? Обяснил съм го там на 7 степени. Та. Когато ти вземеш тези двата импулса и ги вкараш вътре, се появява нещо трето, което го има живота, качествено различно е и всъщност е нещо като нов органон. Органон означава в най-стария смисъл на думата при Аристотел сбора от логическите му съчинения. Той беше човек, който преход от старата образна форма към абстрактната форма е осмисли, мощен, това е Штайнер, и я формулира като тези логически, как, по какъв начин законите на логиката функционират, и те функционират като диалектика всъщност. При нас теза, антитеза, синтез. И трябва да се излезе от този магиосен кръг. Така че първоначалният органон в онзи смисъл беше от Штайнер. Следващата стъпка беше от Франсис Бейкън, природения Харун Ал-Рашид, онзи там, Багдад, знаете, бляскавата школа на мъдростта и така нататък, дето искаше да му поднесат главата там, он и така нататък, което е черна магия, Ала, кръстителя и Родиада. Всъщност той се природи като Франсис Бейкън, 17 век, лорд канцлера на Англия, и той в новата Атлантида произведението си формулира новия органон, а именно и съзнанието, този материалистичния метод, при който имаме повторяемост на експеримента и ако много пъти даде един резултат, значи е вярно. И това беше големия преход към това съзнание, което имаме сега и което всъщност абсолютно никакви отговори не дава на нищо. С изключение на мъртвата материя. За нищо живо, нищо не дава. Нещото е съзнание за растението си няма абсолютно никаква представа, за животното никаква, за човека да не говорим. Пък тя изключва Ангелия, Архангел и прочее. На днешния човек му е дадено да работи само с мъртвата материя, с минералното. И там може да прави столове, чаши, което иска да прави. Жърт не може да синтезира една жива клетка. И една. Цялата мощна наука да бъде прегната, една жива клетка не може на растение да синтезира. То може да вземе жива клетка и да кръсти с друга жива клетка. Но жива клетка никой не може да бъде. Защото ще отпечаташ своето мислене в тази жива клетка и ще родиш уродите. Затова хората раждат уроди камиони, ама ще раждат уроди растения, уроди така, ако има позволено. За сега не е позволено. Та, до къде бяхме стигнали? Моля? Втория органон, Франсис Бейкън. Това беше нов вид органон, нов смисъл на органона. И оттам човечеството с него работи. След това Кант в 18 век формулира друг органон, един вид. Имаме граница на познанието, отвъд нататък е онова, божественото, с него никой не може да прескочи. Това беше новия органон на Кант и са съгласни хората. Ние не можем да стигнем в духовния свят. Штайнер даде новия органон. Теорията на познанието, неговото, съзрецателно мислене и така нататък. Твърдя, за първи път абсолютно категорично го формулирам. Знам. Знам го като окултен факт. Това, което го предлагам, нов органон. В него присъства органон от Штайнер, без никакво съмнение и в перфектна форма съм го обяснил в лекцията, лични опитности, как е става от първа до седма степен. И то най-по-грандиозен начин. Обаче, защо говорим за нов органон? Синтеза между тези два езотерични християнски импулса на 20-ти в аза на човека от Христос води до нещо трето, което е абсолютно уникално. С антропософията може да станеш homo liber, свободен човек, но никой не може да станеш човек на любовта. А ние трябва да станем десетка века на свободата и любовта. Откъде идва силата, за да станем и на любовта? Първо трябва да станеш човек на свободата. После и на любовта. Никой не може да станеш човек на любовта, ако при това не си станал човек на свободата. Следователно, духовната наука е дадена за това да се изучава цял живот. Няма стигнат животи. Аз смилам нещата и ги давам по-така, нали, за по-готова консумация, както Прокофия правише тези неща. Известни хора са правили тези неща, за да може по-лесно да бъде съкрещана пътя.
Защото който тръгва да чете антропософията, може поради своята предупреденост към даден поток да се изгуби в нея на практика. Та. Унази велика мистерия от 1936 година, която се случи с Бен Садуно, Христос, за което говори Йешуа Бен Аарон, еврейския антропософ, и с участието на Натановата душа, е именно заради отпечатването, от 20 век нататък започва отпечатването на Христовия аз, който се отпечата в Натановата душа, ще започне като копия да се отпечатва във всеки човек в аза му. Нали, говорихме, че отпечатък от Христовия аз в телата на Исус беше размножаван и вкарван в светиите, а сега от 20 век, след като свърши Кали Юга в 1899 година, след като Михаил започна неговата епоха в 1879 година, след като започне етерното пришествие на Христос с астрално тяло, с астрално светлено тяло от 1933 година, след като бяха излъчени тези двата импулса, всъщност трябваше да се даде и моралната сила човек от свободен да стане и човек на любовта. Тази велика мистерия беше осъществена от Михаилови хора от свръхсетивния свят, тогава инкарнирани, 1936, екскарнирани, учителя на земята, представителя на Натановата душа, която носи Христовия импулс, и унази мистерия от края на 19 век, която беше да глътне оная сфера, беше подготовка за истинската мистерия манихейска жертва, защото и она беше манихейска жертва и стана духовната наука, беше прехода към 1936 година, в която Христос се спусна в дебрите на звяра, на сорат, отворения от бездната на земята, защото сорат е натикан в земята от Христос тогава, по врата на времената, и иска да излезе оттам. Само си праща азурите нагоре, луциферските и римерските същества. Той е затиснат отдолу. Христос е жертва вътре, свърза се с най-голямото зло в човека, което може да съществува изобщо. И от тогава, в най-голямото зло, във всеки човек, цялото зло на света съществува. Само че е затворено тук във волята. И ако бъркнеш познанието, истинското, започват от блатото да се разшават разни гадинки. Затова хората ги е страх от антропософията, защото тя прокарва светлина отгоре надолу и осветява гадинките. И хората се плащат, защото подсъзнателно знаят, че душата им не може да издържи изпита на срещата с истината за себе си. Всеки се смята за много добър, ако знае каква гадина е. Той не знае каква гадина е, това е голям проблем. Когато почнеш да бъркаш, знам какво почва да излиза. Ужасяваш се от себе си. Какво има вътре? И имайте предвид, че какво трябва да направиш. Това, което отвътре го разбазикаш с блатото и почват всяки гадини да се обаждат, започва от волята да се издига към чувството, ревеш тук, другите виновни или прочие, и накрая искаш отгоре словесно или пак с брадвата да го стовариш върху другите. Ти трябва да направиш вътрешна алхимия. Това цялото зло, което е в тебе, и е цялото зло еволюционно на човечеството, от как сега цветува, да го трансформираш вътре в себе си и навънка да вадиш цветя Ероси. Тоест от теб да излиза духа, да почне да работи духа. Как работи духа в човека? Бен Садуно казва, духа никой не може да работи в човека, ако има неяснота в съзнанието, без съзнанието. Антропософът е човек, е глупал, буквално глупал. Нечистота в сърцето или слабост във волята. Его великият душевен триъгълник, равностранния, мисъл, чувство и воля, его целият човек и служи в центъра аза на Христос. Е това е идеалният човек. Е това беше Исус. Ето човекът. Е това е правообразът за всички времена. С пълната хармония, който грях не направи. Следователно, антропософията, зад която стои Архангел Михаил, лицето на Христос с разсветените светове, великият воин на свободата, на човешката свобода, който зачита абсолютно човешкия свободен избор, той стои зад антропософията, всъщност той може да направи свободен. В истинския смисъл на думата. За да станеш човек на любовта обаче, ти трябват онези могъщи морални сили, които се родиха от онази жертва, която учителя набит и парализиран, помните, нали, после чудодейно на Рила се издекува, е именно тогава се родиха от тази среща на Христос и слизането му от светлинния етер в топлинния етер, а топлинния етер е най-близкият до нас. Вие знаете четвърти елемента – земя, вода, въздух, огън. След това е топлинния етер, първото свръхсетивно.
Христос слезе максимално до топлинния етер. Сега е там, където всичко е разпърцано и е чертца спосиране от така наречените IT технологии. IT технологиите, топлинния светлинния етер го правят на решето. Те нямат достъп до жизнения и звуковия етер. Обаче, топлинния светлинния е на решето. А това е част от двата ни етера в етерното ни тяло. Затова хората, които седят пред компютрите ни, стават едни такива лигълки и това. Просто им дърпа, правим на дупки етерното тяло, това е тялото на живота. Загиваш за 10 години пред компютъра си парцал станал. Абсолютен парцал. А Ариман иска всички млади хора да ги вкара в това. И всичко да бъде дегенерализирано и да направи парцали. Той ти взима етерното тяло. Взима ти живота, приключваш. Веднага подрев някъде на физически план, болест и заминаш. Всеки втори или трети човек си 10 години ще има рак и заминава. От най-високо място учените казват, един малумник там, сър или кой си на Кембриджски университет, какъв беше, преди месец-два го казва. Да, до 10 години ще има в Силициевата долина изкуствения интелект и вече се подготвят в Силициевата долина там, в Калифорния, се подготвят програмите учебните, по които децата ще бъдат обучавани от робота. Учителите ще бъдат ликвидирани, няма да ги има след 10 години. Това казва Съра, който е председателя на онази академия в Англия. Един друг го беше казал пък за изкуствения интелект. До 10 години всичко е готово, забележете. Ако някой реши нещо душевно или духовно проявени, стремеж да прояви, към всеки ще има робот, който той ще го обучава, казва индивидуалните програми за хората се подготвят там. Ариман е тук, мили мои. И всичко ще бъде свърхушно. И стая духовност, която човечеството съществува, е абсолютно със събут и гащи. Това е най-точният израз, извинявам се за израза. Това е точният израз. Следователно, ние трябва да се подготвим. Как става това? От тази жертва на наталната душа, Христос и Учителя, всъщност се родиха качествено нови морални сили в човека за справяне с злото, т.е. за трансформирането в добро. Когато човек се насочи към антропософията, към него потичат силите на Михаил и почва да става свободен в истинския смисъл на думата. Свободен от всякакви авторитети и прочие, и прочие. Когато се насочиш към Учителя, те потичат нови сили, които са всъщност тези родени в 20-ти век. Штайнер, когато се замина 25-та година, тези сили ги нямаше. Още. Затова, когато се събереш дете, тогава можеш да станеш човек на 10-та иерархия, свободата и любовта. Затова казвам, че това, което го предлагам и от 17 години го правя, е нещото, което те индивидуализира в абсолютно истинския смисъл на думата и започва прехода от човешка степен, която сме на степен Homo sapiens, към Homo liber свободен и Homo magneticus бял мак. И именно този бял мак е 10-та иерархия на свободата и любовта или ставаш иерархическо същество. И вече ти си във връзка с тях и ставаш съработник с тях съзнателен, а не инструмент несъзнателен. Е това предлагам като изход от България, поредният изход, който се дава на човечеството от как сега светува в България. Можем да се задълбочим в тези исторически работи, колкото искат. Какво бъдат са направени свети и какво правят сега. Е това е нещо, което, ако човек почне да го практикува, се случва следното. Ти ставаш абсолютна индивидуалност, по която никой друг няма в света като тебе. В бъдеще, по времето на Буда Майтрея, след 2600 години, ще има, духът ще слиза, но в братски общности от индивидуалности. В момента има братски групи, но това не са братските общности, в които духът да слиза. Не става. Първо човек трябва да мине през пустинята на съзнателната душа, която е по-късна, пета култура, е на съзнателната душа, която само изглежда студена, но всъщност е безкрайно топла. И с това, като съм изнасял лекции, имало хора, които плачат, толкова дълбоко се развълнуват, които са чули какво казвам. Тогава, като преминеш през тази истинска индивидуализация, която е нарича Штайнер етичен индивидуализъм. Хем си индивид, индивидуалност, но етичен. Тогава ти можеш да станеш съсъд на духа, защото астралното ти тяло е станало Дева София чисто и аза ти започва да се идентифицира с Христос. И тогава ти ставаш не служител на Христос, а подражател на Христос.
Това е истинската степен. Това е прехода на практика към ученичество и оттам нататък към учителство. Е, и оттам води синтеза. И тогава между хората, които практикуват това по абсолютно индивидуален начин, защото това е индивидуален азофакт. Има опознавателни знаци, но това не означава, че ти като тръгнеш да го правиш това, ще го правиш по начина, който аз го правя. Защото ти си дошла от башенската основа на света с дадена азова задача, която трябва да изпълниш, и ако почнеш да изпълняваш, никой друг не може да имитира света. Ти ставаш абсолютно индивидуалност. Това е най-свободното нещо, което може да се случва. Това е принципа аз съм, в който никой не може да се бърка. Ти сам си си водача, а Бенсадонов, Штайн или прочие са инструментите, помагачите, които и невидимо могат да помагат тая работа. Но застава учителя и казва аз съм. Ти заставаш пред учителя и казваш и аз съм. Ние като аз съм ще говорим, а не като учителю и се плесваш долу. Единственият, пред който може да се плесваш и да кажеш не аз съм и ти е Христос. Пред всеки друг, който го направиш, край с тебе. Ти и учителя сте едно и също, защото и двамата произведат от принципа аз съм от башенската основа на света. Там всичко е в едно. Само че учителя има едни задачи, ти имаш други задачи. И ако си изпълнява задачата, спокойно можеш да застанеш и да кажеш аз съм. Тогава изпълняваш Божия промисъл за човека, всичко останало е в страни от това и само път към това. Това предлагам. Затова Архангел Михаил пред Штайнер в края на живота му прогнозира. Ще има свещен импулс в края на 20 век. Е началото на 21 век. В който ще бъде единствено спасител за духовния живот на човечеството. Архангел Михаил, лицето на Христос, го говори пред Штайнер. Тук няма чрез теб. Стана това. Това е излъчено. От Варна. Не случайно учителя дойде във Варна и оттам тръгна. Не случайно маса работа в Варна. Варна, начало. Знаех, че ще дойде и в София такава лекция да изнасям, защото тук е града на мъдростта. Надявам се, че в мъдростта сте чули това, което говорим, а не през някаква мрежа. Защото човек е изтъкан от предразсъдъци. И е важно да го слуша това просто така, да го чуе, а не като да работя в него. Абсолютно на никой не казвам, ей, прави това. Защото той сам трябва да дорасне, да го прави и тогава ще разбере, че всъщност това е единственият отговор, защо изобщо аз съществувам. Аз трябва да направя онова, което в мене аз съм. Ако направя, зад мен застава цялото небе. Затова хората се чудят защо говорят така. Защото знам какво е. Благодаря ви за вниманието. Личното ми любопитство, тези обобщени концепции, много широки, много детайлни, които ги имате, те са в резултат от детайлното и перфектно синтезиране на ученията на Штайнер и на учителя ли са само, или имате допълнителни източници и канали, в който, защото прави впечатление мащабността на изложеното. Това е единият въпрос. Другия въпрос е свързан повече с тези лоши сили, които ни заплашват. И тук вие споменахте едната заплаха в вид на технологически и технологии като процеси, другата като липса на любов, което значи омраза и злоба между хората. Това не мога да кажа кое е по-важно, но все пак в някакъв практически аспект, как можем съзнателно да се противопоставяме на тези сили, защото моето лично убеждение е, че това, което вие предлагате като идеалния синтез, Штайнер и учителя в това, което вие сте направили вече, не може да бъде направено от всеки. Аз лично съм чела и Штайнер, и учителя, и знам, че е много трудно за всеки един човек да го направи. Но аз имам чувството, че може по единия път или по другия път, по единия чисто
по-теоретичния на Штайнер или по-практичния на учителя да се достигне и да се бори с злите сили. Нали, специално мен и борбата с злото в настоящето много ме интересува. Благодаря. Много дълъг въпрос и няма го повтарям, нали? Най-общо казваме, то се беше като изказване. Всъщност, първото е откъде идва всичко това, при мен е само отчетеното на тези неща и така нататък, или има и други източници. Най-накратко казвам, този въпрос винаги възниква естествено, нали? Естествено, че е дълбоко изучаване на двата импулса, естествено, че е познание на будизъм и така нататък, всички тези наличните духовности, които е. Но естествено, че го има и личния контакт с маса нови факти, които се връзват и винаги съм ги обяснявал в лекциите, т.е. лични откровения. Това не е ченали, контактьорство, медиумство, Франкенштайнство и така нататък, каквото иска да кажа, който се запознава с своите неща, които ги излагам, а абсолютно в духовно научен смисъл ги аргументирам какво е и най-важното. Те идват винаги в ритъм, това се получава като откровение. Истинското откровение е една дума, една мисъл. Не писане на много дълго. Да. Само тъмните дълго говорят, автоматично писане и така нататък. Това е един от най-познавателните знаци. Който почне много да дрънка, че му дрънкат много дълги работи, знаете, че от тъмните. 100%. Светлите идва се дълга подготовка душевна, много и душевна подготовка, мисъл, чувство и воля. Истински стремеш като дар. Аз никога не мога на никой да заповядам да ми се яви като откровение. Една идея. Никога. Тя идва винаги като дар. Изненадващо, дълбоко възможно. И понеже идва през тука чаша, това се говори разумно сърце, тя е най-търа чаша. Говорил съм и тези неща, гледайте в лекциите. Всъщност това е, понеже е вързано с тази чакра и е вързано с тази чакра, неминуемо води до разбиране. Само една мисъл и ти вече цяла лекция, 3 часа мога да построи, го правя. И едновременно свързано дълбоко вълнение, защото винаги се разревавам. И хубаво, че ме подсетихте. Преди да дойдем тук с Борислава и така нататък, хората, които ме поканиха, бяхме... Къде? Някъде там бяхме. Да, защото бяхме на разни места. Че стана въпрос, говорих им именно за Сорат, как се прикачва към... Юдит фон Хали го говори, се прикачва, между другото, преводачката ми го даде като материал, нали? Тя го преведе, за да ми го прати. И Тони от София, иначе Берлин живее и така нататък, че се прикача. Аз не бях сигурен дали е вярно, в смисъл, че аз го чувствах, че е вярно това, но просто не бях сигурен, че е вярно, защото е откровение на друг. Разбирате ли? А това е с колосална важност, наистина е факт, с колос, който разбира. Не, да се представя за какъв факт става просто. Когато почнах да говоря, всъщност там, където беше това на Вергилий, там нещата в Уето, само когато тръгнах да почна да говоря за това, аз се разривах напред. И други хора там имаше, които... Верен факт. То не верен. Съзнаех. Аз си го знаех. Искам да се мине през мен тая работа. Верен факт. Какво се случва? Фактически, истинското откровение в Михайловата епоха става през един орган, който е на 30 см над главата, нарича се разумно етерно сърце. Това е разширение на етерната глава, което става отделено на етерното тяло в главата. Това е разумно етерно сърце. Всъщност идеите преминават, улавянето на идеите оттам. През това, оттук се осъзнават и дълбоко те вълнуват. Когато говорим за разумно сърце, бенесадно, не става въпрос да развивате разумно сърце тук в областта на сърцето, а сърцето ще стане волевия орган чак след 3-4 хиляди години. Ако човек почва да развива разумно сърце тук, към етерното сърце, което всъщност е в обратната посока на физическото сърце, между другото, нали? Те са противоположни, етерното сърце е тук, а физическото е тук, тогава стигаш до халюцинации и фантазиорство. Маса народ си фантазира за духовни неща, че получава или прочее. Буквално, ей хора, второто изречение, като си отвори устата, човек не е ясно какво представлява. На второто изречение. Втория въпрос беше за работата с тъмните. Единственият начин за справяне с тъмните, като си има преди, че ние трябва да ги изкупим, защото те са се жертвали, за да станат наши противници. Жертвали са се, за да станат противници. Боговете сами си направиха противници, които нас да не изкушават, за да можем ние да растем към иерархията на свободата и любовта. Свободен ставаш, когато имаш право на избор. Никой от боговете нагоре няма право на избор. Никой. Нито ангел, архангел, никой. Само ние и Христос. Имаме право на избор. Само човека и Христос. И затова ние аз да се започваме да го развиваме през Него. Не аз, а Христос в мен. На физически план. Зато и слезе и тук. Следователно,
Боговете са се жертвали заради нас, станали са изоставащи, не са развили аза си, луциферизирани ангели, реминизирани архангели и така нататък. И всъщност ние трябва в нашето астрално тяло, където ни изкушават луциферизираните ангели, да прокараме такава духовна светлина от антропософията, че луциферизираните ангели да се срещат с нея. Ти трябва да развиеш такова състрадание, такава милозливост в астралното тяло, което е тялото на чувствата, че Луцифер да види там любовта и всъщност да намери Христовата любов. Когато ариманическите архангели работят в етерното тяло, не случайно луциферическите болести са по-лесни. Заболите нещо и бягаш при доктора, това са луциферически болести. Ариман винаги стои дебни и изяжда ти черния дроб и накрая да заболи, но вече го няма черния дроб. Той е много по-мръсен и гаден. А това е неговата роля. Всъщност, той прави така, че да не те боли, изяжда ти етерното тяло, т.е. тялото на живота. Всъщност, какво прави човека? През деня, емоции и прочие астралното тяло. Изяжда си етерното тяло и накрая то рефлектира върху физическото тяло и става болест. Това е механизма на болестта. Значи човек трябва да контролира емоциите си, мисъл, чувство и воля, за да има здраво етерно тяло, да се вържиш с контакта за духовете, оттам да идва зареждането, за да си здрав физически, да имаш енергия за всичко. И умствено, и физическо, и всичко. В теб да работи духа. Това е духът Пересятница. Той те води към Христос. Това е пропускателността. Бересатът е пратеник на Светия Дух. Там ложата на подхристатите е небесната телесност на Светия Дух, но на най-ерархическо ниво. Е, тъй нататък. Следователно, за да се справиш с тези същества, трябва да развиеш състрадание, любов и прочее. Обаче, и разбирам, Сариман трябва блестящо. Е това, което ви го говоря, всичкото това трябва да го имаш като интелигентност. Това е преход от абстрактната интелигентност, мъртвите мисли, всъщност към живата интелигентност, живите мисли. Боговете са мисъл и воля. Те са същества, мисъл и воля. Това е субстанцията на космическата интелигенция, по което световете са наредени, за да функционират. И гледаш, световете функционират, да не са с боскари да се изпотрепят горе. Това е космичната интелигентност. Това е интелигентността на боговете. Ариман иска тая интелигентност да я вземе през нас, я похищава, защото тя при нас умира в главата ни, в мозъка ни, тогава като скала умира, появяват се мъртвите мисли, всичко това е абстрактни мисли на хората, той ги приема и всъщност той похищава космическата интелигентност. И Ариман все повече расте по този начин. С него наистина трябва да имаш блестяща интелигентност, той е жива, за да се справиш. Представи си, той ще е инкарниран, ще се всили и застанеш пред Ариман, че ти с твоят мироглед той ще размажва. Той е абсолютно блестяща интелигентност има, но егоистична и насочена към минералното, а не нагоре. И той иска всичко да го сви в минералното и да почне ново сътворение. Срещу азурите обаче да застанеш, най-мощните духове, изостанете Архаил, Стария Сатурн, най-мощните, и там работа е много дебела. Затова не е случайно Сурат с азурите, често и антропософите го бъркат. Различни са. Знаете ли какво представлявате азурите? Ай, представете си една тъмна нощ. Вие стоите и чувате някакъв тропот. Сте повече са бизони. Представете си 1 милион бизони в преривите на времето в Америка. Как бягат и тропат. Там на оне лува с вълци там, как беше с Кевин Костнер, имаше там една такава сцена. Как беше с вълци там? А, там целеше с вълци. Но имаше една такава сцена, дето да, всичко трепери земята. Представете си едни горили грамадни. Кинг Конгове. Ама ги виждате. Само имате усещането, че са те. И бягат си едно по земята. Толкова са много, че като бягат такъв е грохота, че буквално всеки момент имаш усещането, че земята ще се разцепи на те. Това са азурите, които се заставаме Стария Сатурн, който ни беше дано физическото тяло, фантоми и така нататък. Те се опитват да похитят материята, изначалната субстанция от отец през престолите, която е фундамента изобщо на всичкото. Тези азури на практика имат способността да разпилят земята на парчета. Срещу тях нито любов, нито свобода, нито така. Там ти трябва пътя на духовното ученичество, което е синтез между всичкото. Срещу азурите, които вече работят в сексуалността, в тази тероризъм, като гледате всичко това, наркотици, прочи всичко това е азури. Те са на места. Сексуалните ваханали. Един човек спал с 5000 жени, примерно. Хюхев на лица, такива малумници, Бог да опрости, нали, те е подобно. Всеки там малумник, какъв беше там в Холивуд, спал с 1000 жени и прочее. Щати си какви качалки са това нещо. И младите им, подражават. Ангелите хранители в 20 век трябваше да насъдят в нашите астрални тела три импулса, които да не подготвят за бъдещето. И трябваше да ги, когато сме будни, да ги насъдят тези импулси. Само че тъй като хората проспаха абсолютно 20 век,
Те ги насъдиха, докато човека спи. Човек, когато спи, астралното тяло и аз излизам, леглото лежат, етерното тяло и физическото тяло. Тъй като трябваше да свършат тази работа, те ги насъдиха тези полуси, трите, в етерното тяло, в тящия човек. Винаги, когато нещо не се възприеме с ясно съзнание, нещо окултно, се превръща точно в обратното като разрушителна сила. В какво се превърна това? И ние сме абсолютните съвременици на това нещо. Щайнер го пререкла това нещо в началото на 20 век. Ние сме абсолютните изпълнители на това нещо. Първото, братство, равенство и свобода. Братство между телата. Това означава, че хората трябва да достигнат до такава любов, че на практика да достигнат до тези братски групи в бъдещето. Това е за подготовка на 6-та културна епоха след 2500 години, които бенса може да стане Банетрея. И ще почне славянската културна епоха. Тя ще започне 3500 години. Кой беше там? 3500 години? 3573 години. Всъщност, братски групи от индивидуалности, азови, за които говоря, синтеза е точно това. Това е подготовка за 6-та културна епоха. Истинската подготовка е единствената за 6-та културна епоха. Братски групи от индивиди, в които Светия Дух да слиза, да се инкарнира. Тогава Светия Дух няма да влиза персонално в човека, а в групи братски. Точно това искаха англите хрители да направят с този импулс. Тъй като хората го проспаха, знаете ли какво се случи? Това автоматично се обръща в гибелна злоупотреба с сексуалността. Днес всичко бива прокарвано през сексуалността. Факт ли е? И тепърва хората ще почнат да се оправят по листа, както кучета, защото кучето има групов дух. То няма аз. Кучето има астрално тяло, етерно, физическо и така нататък, но няма аз. Отгоре се грижи едно същество за него, за дадения вид кучета. Кучетата го правят, знаете, сексуалния акт навсякъде. То не ги е срам, защото те нямат срам, те нямат аз. Хората ще почнат да го правят това. Буквално в следващите години. Ще се завърне, да, те почват. Ще се завърне людецото. Ще се завърне пълни мащаби людецото. То ще бъде облечено постепенно в закон, с който ще бъде възхвалявано като особена форма на цивилизованост. Както се възхваляват хилядите форми на малумни, сексуалности, джендъри, мендъри и тем подобни, всякакви едни качански работи. Така, значи, когато импулса на братство на телата не бъде правилно, освен в астралното тяло, в будно азово съзнание, се превръща в гибелна злопотреба за сексуалността и това се нарича азовампиризъм. Нищо не унищожава аз на човека, както сексуалността злопотреба с нея, защото това е най-висшата сила, с която ние разполагаме, е божествена. Да се размножаваме. В бъдеще се размножаваме по нов начин, по друг начин. Казах ми, може да всъщност да го поясним и после повече. Вторият импулс, който англите заложиха, това беше импулса на равенство на душите. Братство, равенство. Това означава, че между мен и тебе не трябва да има никакъв посредник. Нито общество, бяло, братство, антропософско общество, не знам какво. Нито учителя, нито никой. Всъщност, душа с душа, директно в момента, това правя с вас. Никакви посредници не ми трябва. Е, това е равенство на душите. Защото ти си аз, излязъл от Бога, със своя мисия и аз съм аз. Само че имам друга функция, която е. В момента малко лектор се явявам. Ако ти тръгнеш да проявяваш това, което говоря, аз не ми проблем, ще го забележа. И ще го подкрепя и ще го сарадвам. Хората воюват, защото не знаят какво да правят със себе си. И понеже човек има мъжка и женска природа, както воюват сега народи, раси и прочие, конфликтите ще нараснат до там, че мъжката и женската природа в човека ще воюват и човека ще се ощущава сам, няма да има мир в себе си, камо ли да прави общество с другите. Говоря в следващите 10 години. Ние ще избим малка война на всички срещу всички. На всеки срещу всеки. Защото ти няма да се побираш собствената си кожа. Значи, ако тръгнем равенство на душите, е това е връзката душа с душа. И тогава можем да обменяме. Когато това не се прави и хората не са годни да го правят, а гледате, вървят по улиците и чакат на спирка. И всеки цъка на онама умното нещо, нали? Той не поглежда другия. Те отвикват, те не могат да говорят, те са не говорят. Влизат в университет и не могат да говорят. Хората са неграмотни. Студенти са абсолютно неграмотни. Кошмарна работа. Фащат му детската градина и вече в университета го правят абсолютен идиот. И го пускат живота сред другите идиоти да се оправят. Това е факт. И всичките, които го обучават по веригата са идиоти, абсолютно същите като него. Това е факт. Пълно полудяване. Факт. Моите родители са, аз съм от свещенски род, родителите са даскали, всички тези работи ги знам отлично. Та, когато това не се случи, а то не се случи, се обръща в обратно, това е гибелната злоупотреба с сексуалността. Само ще загадна за инвитрото, като се върна, ще изнеса малка кратка лекция от 15 минути, защото това е много деликатна тема. Това е резултат от неприемането на втория импулс. Ако знаете какво се случва при инвитрото. Така, само толкова за сега.
Все пак трябва да го мотивирам. Все пак трябва да го мотивирам. Варна ще направя няколко лекции, кратки и така нататък, само секунда. И следващото. Значи, да, раждат се хора, разбира се, всичко си е наред. Все пак има нещо там, което не е точно така. Не говорим, че са болни, проче, не се плашат хората ти първа, не така. Има нещо друго, което е. Все в смисъл на това, за което говорим. Че това се превръща в дивана злоупотреба с сексуалността. Всякакви лекарства се измислят, всякакви работи. Те първо се измислят хапчета и ваксините, които да се убие всеки в човека и задължително са тия ваксини, абсолютно. Ако няма приемиш, воли ли, всеки духовенство нещо, което имаш, ти го инжектира и приключваш. В теб се унищожава изобщо. Всяко говорене за душа и дух ще бъде забранено да се говори за душа и дух. Ще бъде забранено. И който говори за душа и дух, както в комунизма ги вкарваха в клиники и здрав човек, който назовава истината, го правиха луд с филачите, нали? Това е десният глобализъм, за разлика от левия малумния, който претендира за права на лесбийки, педераси и прочие и така нататък. Нали? Това са двете страни на един и същ на малумния. Десен и ляво. Гибелна злоупотреба с медицината. Хората ще разберат скрити сили в лекарствата, в лечебните процеси и ще работи, ще злоупотребява с тях. Медицината е невероятно франкенщайнство. Кошмар! Да, естествено. Като пламне огън в тебе, като контуи ще закърпят, като е пламна огън ще дадат един хап, за да ти спадне температура и прочее. Това е полезно, какво да правиш? Като е пламна огън в тебе ще го угасят. Ама от там нататък трябва да се излекуваш, като не става с медицината. И третия импулс, който трябваше ангелите да вложат в човека, това беше, че с ума си трябва да преодолеем бариерата, която ни отделя от свърхъстивните същества и да се свържим с тях. Това е Михайловия метод. Тоест, това е свобода в духа. Или братство на телата, равенство на душите и свобода в духа. Великият призив, който е не на френската революция, естествено и така нататък. И всъщност тя го ариманизира и затова, знаете, гилотин и прочее. Не случайно природение Кристиан Розенкройс тогава, като граф Сен-Жермен е предупреждавал ние малуми сам Мара, Робеспьер и прочие, нали? Ей, идейте, правете, защото хората трябва да се развият цивилизациите еволюционно, не революционно. Левите винаги правят революции. Гледате сега Корнели и Линю, те така нататък. Това са абсолютно малуми работи. Пред тях е пап Бойко, който е хиляди класа на тях, който среща някаква Корнелия. Тя е трагедия направо. Смехурия е пълна, нали? Както и да е, няма че. Хайде да не говорим по тия теми. Защото тук трябва да задълбаем много хард нещата. Когато човек не може да осъществи по правилния начин връзката с духовния свят, през ума както трябва, това се обръща обратно към това, което се нарича механичен окултизъм. Значи имаме азов вампиризъм от сексуалността злоупотребата, физиологичен демонизъм от медицината злоупотребата и механичен окултизъм, роботи, тези щракала и всичкото. Е, това е механичен окултизъм. Всичкото това работи за Ариман и навкарва в под физическите светове. Хората не живеят на физически свят, на физически план. Те отдавна са вкарани в под физическите светове. Електричеството е под физически свят, магнетизма е под физически свят, а най-долния е ядрените сили. Колкото повече ядрени централи правят, толкова повече набутват в висшия девакан, но обратно долу разположен, което всъщност е осмата сфера, най-раздробяващата. Не случайно атомната бомба така раздробява всичко. Хората смятат, имаме електричество, магнетизъм и ядрени сили, технологии или прочее. И смятат, ние вървим нагоре. Не, ви дълбаете надолу и хвърляте пръста отгоре си и се затрупвате. И всъщност хората отдавна не живеят на физически план, а в подфизическите светове. Там Ариман ги тика всички. И колкото повече си купуваш играчки, толкова повече свързваш с това. Още в началото на интернета слушах един път, аз радио не съм слушал 20 години, например 25 години, слушах радио на моята вила. И вечерта, двама инженери, тама на интернет се беше появил и прочее. И казват, един я казва на другия, абе знаеш ли, по радио, дискусия, късно 10 вечерта. Казвам, абе това е вика, има някакъв собствен интелект на интернета. Към мен ме е страх, тогава го усетил още човека, мен ме е страх, казвам, че това е разум, който не е човешки, някакъв друг, ушки ми измислено човеците. То други са го през човеците, тъмните са го прокарали, естествено, нали? И казвам, това е разум, който вика, просто го виждам как в скоро време ще започне да води свой собствен живот, неконтролиран от хората. Точно там Ариман иска да не вкара, губят се всякакви връзки между хората. Какво правят, какво равенство, каква е свобода в духа, така е, въобще или прочее. За какво говорим?
отчуждаването там и индивидуализация. Не в смисъл, в който аз говорих ви до сега, в името на Христа, брате и сестри, а в името на Ариман, който е индивидуализация, която аз ви предлагам за Христос, за общото. А Ариман иска индивидуализация за собствения си задник. И всъщност всичкото да бъде за него, по неговия тертип, ново сътворение. И затова те вкарва надолу. И ти първо ще измислят още надолу дълбания. Хората отдавна са картици. А те мислят, че ходят по земята. Нищо подобно. Всички са в картици, всички са долу в земята. Представете си, изгасне електричеството утре. Рухва живота на човечеството. А след като се дигитализира още малко, няма пари, няма нищо така да. Всичко е дигитализирано, рухва всичко. Човечеството се оказва, че като няма електричество, което е чист ариманизъм, всъщност не може да живее без Ариман. Е, Ариман ще дойде, ще ни пусне шалтера. Ето ме, ето ме, ето ви го. Ще измисли друго. Ще вкарам там чип от главата и всичко там генератор ще има, ръбещане. Нямаш проблеми. Нямаш проблеми с емоции, които да тъся. Страх те, мразиш някой, не знам какво. Що или ревност, или там желаеш нещо, бъде, не се случва, не се реализира, не знам какво, драми. Нямаш проблеми. Постепенно само ще ни заменим мозъците с изкуствен интелект. Постепенно навлизаме надолу в куба на Яхве, дето се нарича физитеризма, тук, където работи най-много чувството, и там постепенно ще да заменим. И там искаме да да заменим, а накрая ще замени във волята, където най-спи, хъркаме даже без сънища, и накрая и там, и ще се случи следното нещо, че знаеш какво ще бъде? Хората живеят полуроботи, получовек. Точно на там не води Ариман, усилено и след 15 години ще бъде постигнал напълно. Как можем да му се противопоставим? При положение, че и азурите са прегнати вече, най-мощните. Азурите като вървят, все едно е ужас, ти срещу тях не може да станеш. Там просто духовно ученичество, Михаил и Христос с тебе и да се оправяме. Те първа ще подновяват атаките си, когато ние ще бъдем на съвсем други етапи на развитие в бъдеще. Ако тия пушкала да ги имаме, то след 200 години няма да има такива. Всичко ще е друго. В бъдеще хората ще се бият черно-магиоснически. Няма да има оръжие, ами черно-магиоснически, бяла срещу черна магия. Това ще е битката. Това ще е битката. Вавилонската блудница, това е примерно неправилно посвещение. Това е Вавилонската блудница от Апокалипсиса. Червената там, тога и прочее. Всъщност хора, бели магове, правилно посветени и хора, които неправилно са посветени, много лесно става. С малко техники, един йога и ще прогледнеш. И къде ще прогледнеш? В луциферическите светове. И ще мисли, че си видял божествените същества. А всъщност те работят в луциферическите. Всички тия техники отмряли на изток. На времето на петте кюшета бях дошъл тук в един рейки клуб, ме бяха поканили и изнесах една лекция. Много давна беше първите години. И след като свърши рейки учителката, знаеш какво е? Седма степен рейки учителката. Дойде, казвам, господин Мангур, това, което говорите, е много трудно. Тогава, преди 15 години лет го говорих. Па сега ако чуй това. Много трудно ми викам, това е моето имидж. Седма степен си рейки учителката. Те е залагал, като всеки бомбонки ръбишни. Алла бариза. Алла бариза. Аз говоря за индивидуализацията. За принципа аз съм за Христос, в смисъл, в който Той е. Естествено, че е много трудно, защото, както казваш, всички хора не са предупредени за тая работа. Всичко се развива на три кръга. Да го кажем най-публично, добре съм го казвал. По време на Първата световна война, Штайнер казва, преди нея е казвал, ако се бяха намерили 5-6 човека на земята, които да разбират за какво става въпрос, Първата световна война нямаше да се случи. Учителя казва, аз ако имах един ученик, един, децика половин ученик, може ще направи големи работи. Няма ли един ученик? Истинския смисъл на думата, който говори. Нищо, че там е Боян Боев, природения Петър. Нищо, че там е Влад Пашов, природения Яков, патриарха. Влад Пашов също е бил в Мората на Мората, не го знам кой е бил там. Край учителя беше пълно с хора, които са били около Христос. Не случайно бих само им прав, няма представител на земята. Крещаните бяха друг вид хора. Друг вид хора. Виждате, самия Штайнер и неговата дружка Аристотел, нали, Александър Велики, с който вървят заедно, са били на Слънцето, когато Христос беше долу на Земята. Така че кръбим сад, но отидаха тези. Затова там, всъщност оттам е свързано на любовта. Нямало ученици на практика. Нямало ученици, въпреки че има такива велики личности. Доктор Вергил. Миркович, доктор, къде е Велики Христос Божи? Миркович, говорим за Миркович. Миркович. Това е Авраам.
След това беше, да, след това знаете ли кой беше? Обратно на времената. Когато Христос носи кръста нагоре, и вече Рух ни подкръста, защото е Симон. Римските гонци, кой бих моля? Симон от Кирена. Ала, ти тук е. Е, това е Авраам. И това е после. Миркович. И когато учителя му казал, не искал да знае кога ще умре Миркович. Нали? Учителя му казал, няма да се страхуваш. А, няма, няма. Му казал, му бе, скоро бе, мамо, стараше. Че другите са базикали с него. Що не подиша часовник, да са няма часовници. Страшно ме. Това е Авраам. Това е Симон от Кирена, който е носил кръста на Христос и е попил кръста на Христос в него. И той, като беше при учителя, се оплаши от смъртта. Новите времена на 20 век, колкото и велик да си бил учител, какъвто и да си бил, раждаш се, преминаваш през детска градина и ти се наакваш, бе! Вървиш и бе само един Петър да му сега наакъл и прочее. Вървиш през това образование, растеш, прочее, така нататък, така нататък. Поемаш всичките тия гадори. И трябва да станеш нещо и да си изпълниш мисията. Ами в 20 век не може да се намери тяло за великия Манес. Не може да се намери тяло. Няма тяло. А в 21 век, виждате, хората не могат да се разлагат от тези консерванти, като върши, то не могат да се разлагат. И там нататък Франция, Мранци се чуят това правят дечни погреб, и да се разлагат. Що? Защото това е тотална арманизация. Загибала, злоупотреба с медицината. Не така. Ти буквално физиологията на човека я променяш. Физиологията. Той не може да функционира като физиология. Бе. Следователно, и най-великите духове да дойдат, той трябва да се мине пред цялата тази бетонова качка. И накрая да се осъзная и да... Познаете на 20 години, там на 20 години съм ги вършил. Трябваше да мине време, в което да разбера. И може ли, са тъп си, когато да правим глупав си, нали? Като дойде времето. Като дойде времето, газ и почваш точно с обратното. Апостол Павел стана най-великият апостол на народите. Най-великият борец за християнството, не разпространител, борец, апостолите другите бяха разпространители. Всеки в различни посоки, не чоп са тегли. Той беше борец за християнството, най-великият. Той беше от... Защо? Защото той знаеше, че този, дед го чакат, нали, той е горе на слънцето. Пак той е там, сина на дърводелеца, нали, той казва, че е оня дед на слънцето. Нали? Той беше посветен старите мистерии. Нали? И изведнъж, като се срещна пред Дамаск, където е окултен център, не случайно войната Сирия се води там, за Дамаск или проче, защото там имаме етерен център, не случайно християн Розен Кройц. Втория път, не на Арпанаси, като се преражда, там също е минало. Имаш там среща етерен с Христос. Там, пред Дамаск, там е силен център. Не случайно Дамаск, там, ако ми знаете, как е Шам, Шамбала. Етерната Шамбала, истинската, не е луциферизираното на Риори, гдето се Елена Риори ги търсиха, това са абсолютно глупости. Абсолютно глупости. На времето Людмила Живкова, знаете, Риори и проче, канише тук Агни Йога да влиза. Естествено, това си е сатанизъм. Между другото, Агни Йога с комунизма, знаеш как с Ленин, с Рерих и проче, са били няма никакъв проблем. Таким ми трябва. Зато и учителя казва горе на изгрева. Никаква Агни Йога, никакви книги. Защото ги знае колко са фарчащи белите братя, нали, за духовното. Духовното, а Агни Йога само са горе за енергии. Има един във Варна, с Агни Йога се занимава, превежда книги. И като се задава въпроса, къде в тези книги е любовта? А, добре, няма е. Той не се говори за любов в тази народа. Ми за кого се говори, бе? Ми за енергии. Който нищо не разбира, говори за енергии. Какви са нивата на битието? Нали ги знаете? Вещество, енергия, светлина, мисъл, любов, дух, Бог. Къде е енергията? Не нарежи, пръч къде е енергия? За какви енергии говорим? Те са от самия свят. Формулата на Айнщайн е равна на МС на квадрат. Светлината, материята и енергията. Ами, преходен през мисълта, там капитулира Айнщайн, защото там няма това за тази работа. И зато и си измисли теорията на относителността, която е абсолютно глупост, естествено. Ма хората я хвалят много. И белите братя много се хвалят, че Айнщайн казва, че учителя е много голяма работа. Що Айнщайн го казва голяма работа? Че Айнщайн, който го е измислил абсолютно тъпотия на хората. Ама, нали, като не се разбират нещата, така е. Ей, по-нататък, защото отговорите ми стават много големи. Аз имам въпрос. На какъв етап от духовния път ученика преживява Голгота? Значи, въпросът е абсолютно резонен. На какъв етап ученика преживява Голгота? Значи, срещата с Христос, разбирай, сетерния Христос, защото стоянието под кръста, по принцип е едно, среща сетерния Христос, много хора имат от 20 век вече. Ти може да си най-такъв човек, който с никаква духовност не се занимаваш и проче, и да имаш преживяване на Христос. Това е по милост на съдбата. Както на времето
Светият Дух на Пятидесетница се изля върху апостолите по милост. Те не бяха готови, Христос ги беше подготвил. Случи се. Така и може да се случи на хора. Гледаш го, нищо не забележи, нищо не дава, обаче преживяване на Христос има. Истинското преживяване на Христос на практика, когато тръгнеш по пътя на ученичеството, ще трябва да минеш през малкия пазар, че големия пазар на прага. Това означава, малкия пазар на прага е цялата ти ниша природа, която е. Това е нещо, като влачиш като гадория в тебе отзади си. Това се нарича малкия пазар на прага към астралния свят. Имал съм една среща много отдавна с него. Знаете ли какво в ужас е да видиш нишата си природа пред тебе? И ти си буквално парализиран от страх. Не аз представя какъв ужас изпитваш. Не знам какъв. Къде намерих сила ваза да се опра, че да му фрасна един. И в момента, в който го фрасна, разбрах, че това съм аз. Тъмния си аспект. Тъй, че от преди 20 години някъде, знам, коя е тъмната ми страх, с какво имам да се боря. Това е велика привилегия. Да знаеш с кой може да се бориш на практика. Всеки трябва да си знае сам дефектите. Не е другия да му казва, защото обикновено проектира своите дефекти върху другия, не е така. Да си ги знаеш, да се бориш вътре. И да не вадиш нищо навънка. После е срещата с големия пазач на прага, истинската с Христос. Тогава, не случайно Бенса казва, вие не можете да издържите срещата с един ангел и са плесните по очи, камера да издържите срещата с Христос. Логоса, Господа, нали? Предателника на принципа аз съм. Следователно, подготовката е огромна, защото той ще се изправи пред тебе като принципа аз съм и като всемирната любов. И имам велико преживяване пред операта на Варна, велико преживяване наистина, в което абсолютно осъзнах за част от секундата и го видях, как в целия космос всички същества живеят в любовта на Христос, която е различна от любовта на Отец. Години по-късно разбрах какво съм изживял. Голям дар беше това нещо. Значи, пътя до Христос може да бъде като дар кармически, по кармически причини. Знаеш от този човек, какви жертви е правил предни години, но задължително след това трябва да бъде осъзнато. Да си го осъзнаеш. Истинският смисъл на азовото развитие, всяка крачка, която я правиш в живота си, като растеш, да бъде осъзнавана, а не в тъмнината, ура, давайте ще правим нещо, не знам какво. Казвам духовния път, нали? Да. Конкретно, когато човек работи. Различно. Можеш и цял живот да работиш и да не се срещнеш с Христос в този си живот. Можеш. Никаква гаранция нямаш. Чуй ме, добре. Ако тръгнеш по пътя истинския, който трябва да бъде, твоята задача не е да застанеш пред Христос. Твоята задача е да изминиш пътя до Христос. И ако го измениш, ще се срещнеш. Ако не, това ще бъде база за следващия ти живот, която ще стартираш по друг начин. Ако човек работи каквото трябва в този живот, след като излезе от тук през лунната сфера, знаете, там оставя се кармата, като ти живеш в слънчевата сфера, там си формираш благоприятна слънчева карма и в следващия живот си предпазен от сериозни болести и така нататък, а в следващия живот трябва да надградиш това, което е, и пак да работиш за Христос. Истинската смисъл на този път е да се правиш годен да те тварят все повече като магаре от духовния свят с задачи. Това е истинският смисъл. Колкото повече растеш, повече ще тварят, ама повече ще ти дават. Това е смисъла. Който се чувства, че не може да носи това, не е някъде са гушни в някакво общество, където общо взето на една вибрация и къса, там е уютно, удобно и особено ако му кажат, ей, тук е най-доброто, най-частното, ти се чувстваш много добре. Има хора, които като казах 2000-та година, защото лятото за първи път казах Бенсадоно, е Бог Хисатвата и бъдеще Будда Майтрея. Хареса им това от Бялото братство някой, защото четат антропософия и знаят, че всъщност казвам, че това е главният представител на Христос на земята. Обаче ласкаем егото и подценяват антропософията. Ползват е, но и подценяват. Това, което говоря, ставяш ги равнопоставени пред тебе, без да фаворизираш нито един импулс. Никой не може да станеш човек на любовта, ако не станеш свободен, и никой не може да станеш свободен, нали, ако не тръгнеш и към истински да довършиш свободата и любовта като иерархия, ако не двата импулса не ги погледнеш. Тогава се появява третото през тебе, което е твоя личен път. Това е всъщност новият органон на цивилизацията и бъдещето, което предлагам. Знам го, изпробвано, има хора, които го правят и се виждат резултатите в тях. Ма аз не го правя, за да има резултат. Просто това е, Бог гледа не на лице, а на сърце.
какво те движи вътре? Знаете колко хора са задали въпроса? Кое накара 17 години да изнасям лекции, а да си плащам никакви пари да не печеля тази работа и прочее и така нататък, и да го правя непрекъснато? Ако знаят колко усилия костват под създаването на една лекция от 3 часа от такава супер тематика. Да излезеш и да говориш на хората без да гледаш на тях. Защото най-лесно на тия научите. Седни зад един доклад и на 15-та минута всичко свършило. Така всеки може, бе. Това не е лектор, това са забавачница. Не става така. В 4 век след Христа е имало хора посветени, които са ходили по нашите земи и като са говорили на хората, другите, по такъв начин са им говорили, с такъв огън, че при онези се е разслабвало това астралното тяло, връзката си е етеното, и те са преживявали Христос. Дълбоко разтърсващо го като преживяване. Огнено слово. Постепенно това слово замря. Папата Николай I от 9 век направи, той се оплаши от това и каза, ей, това, което идва от изток, тук по нашите земи, много е страшно. Хората лично живеят Христос. Ние ще го направим да го изживяват. Как? Като катехизис. Въпрос, отговор. Има го написано. Питаш нещо, ето ти го отговора. И ти мана катехизиса, нали? Тоест, те застават като дистрибутори между теб и Бога. И се осребрява тая работа, знаете за какво става въпрос. Е, това е катехизиса, който ми измислих. Който проходил съм в протестантски църкви много и така нататък. Опитвал съм се нещо, знаете как се плащат, подскажат като водим, само да кажеш нещо. Не. Тези хора не искат да знаят. Уютно има в това. Не искат да знаят. Буквално не искат. Една сестра от Бялото братство, която всички я познавате, но няма да кажем коя е. Една лагер, която изнасят всяка пролет в Русия, Камелия Парчик там правеше събиране, нали, някакъв форум, конференция. Че тази жена от София, на един огън там я видях, при хижата, русинската хижа там на морето, и с една сестра си говориха за непорочното зачатие. И слушай ми сега, искате ли да ви обясня това непорочното зачатие? Най-кротко, не така седим край огън. А, не, нищо. Аз знам едно, един ми е казал какво е непорочното зачатие. И викам, какво е? И го казвам. Викам, не е това. Казвам, смешни работи. Искаш ли да знаеш? Не, не искам да знам. Добре, какво бяло братство си, какво си известен човек, на който ти плащат? Какво бяло братство си? Ти не искаш да знаеш, ти бягаш от истината. Знаете ли какво е това? Ако извършиш грях срещу отец, лошо. Да кажеш, че човек е атеист, че няма Бог, това е грях срещу отец. Ако кажеш, че си малумник, значи да кажеш, че няма Бог, значи си малумник. Това е точната формировка в акутен смисъл на думата. Загубил си ума. Ако човек отрече Христос, сина, Христос в качеството му на сина, мандатарата, нали? Тя изобщо не е представа, пък Христос като аз, като сина, това е дълбоко нещастие на душата. Дълбоко нещастни си. Всъщност, който не намери Христос е абсолютно нещастен, защото той е душата на човека, това е аза на човека, това е всичкото на човека. А ако извършиш грях срещу Светия Дух, който не се прощава, както пише в Евангелието, защо е? Кой е този грях? Това е греха срещу истината. Когато ти не искаш да знаеш истината, че даже и почваш да воюваш срещу нея, защото не ти е изгодно и прочее, тогава ти не можеш да простиш сам на себе си и затова това е грях, който не може да ти бъде простен нито от Отец, нито от Сина, нито от Светия Дух, защото ти сам на себе си трябва да се простиш. Това се нарича идиотизъм. Който застава срещу това, което говоря, е идиот. В смисъл на християнския езотеризъм. Много хора са се обиждали от това нещо. Точно това е формировката. И съм им казал, на много места, публично, който застане срещу това, застава срещу личността да бъде на Бога. Той застава срещу тия, които са запали. Учителя, знаете кой е казвал? Все смешни са свещеници, те мислят, че срещу мен. Те са срещу тия, които са зад мен. Когато ти станеш аз съм, за теб е Христос с всичките иерархии. Че кой може да застане срещу това? Бе? Знаете какво се случва с тия хора? Стават алфа веднага. Просто нищо не се случва. Край се растели, почват надолу да деградират, почват да говорят глупост. За извънземни, за не знам кой е така нататък. Между другото се разминах с... Тук като идвах с професора, кой беше за извънземни те говори? Не, този... Филип. Знаеш, загледахте, той ама загледа, не знам, може да ми е мярка някъде с това и с интернетите, нали, филми. Ама, нали, знаете, той е все извънземни. Хабер си няма за какво става, просто му кажете ми начин. Те, дайте по-нататък.
Защото аз мога да ви говоря и без да прекъсна и си почна. Захвана ли да приема, може това час да изкарна, ти въпрос. Розенкройцер, къде седи между тези два стълба, да ги наречем? Бяло братство и на Щайна. Къде стои Розенкройцер? А, да, говоря абсолютно конкретно. Значи, можем да говорим за три импулса мирови, за които учителя говори там на Рила, нали? Един е египетски клон, другия е палестински и третия е богомилски в широк смисъл на думата, на тези неща. Всичките ги знаете, Бялото братство. Ако говорим от тази гледна точка, третия клон богомилския, Розенкройцерството, което се случва с християн Розенкройцер, онази на Арбанас и Мистерия, е в рамките на богомилството. И Бенесадно е категорично за това нещо, няма никакво съмнение. В този големия клон, а позволява се да говоря, че от 20 лет, с тези два импулса и с това, което предлагам пък сега, нали, започва трети импулс на великото всемирно бяло братство. Говоря за четвърти импулс, всъщност четвърти, пардон, нали, говорим, он е богомилски. Всички сега се връщат към богомилите. Да не ми говорят за богомилски. Не на мен специално тези неща. Да слушат това, което говоря. За богомилството аз може да кажа други работи. Че? В този смисъл Розенкройцерството е част от богомилски импулс, тогава се е родило на Земята. Друга гледна точка, която е още по-конкретната, много правилна гледна точка, е следната. 15 век, Слънчевата сфера, Михаил, Архангел Михаил, чакайки новата си епоха, която започна от 1879 година, неговата епоха, в нея епоха сме още 2 века. 350 години някъде, ние сме в нашия живот, че мине в Михайловата епоха, следователно разбирането на Михаил е с фундаментална важност, абсолютно. Не разбираш ли Михаил, нищо не разбираш изобщо. Въобще защо си тук и в кой живееш? Че? Той създаде тази школа, подготвяйки се за 20 век всъщност, когато ще му дойде неговата епоха. Събра всички нюансирани християнски души. Нюансирани, включително ангелски и архангелски същества, включително изоставащи се с това луциферически и прочее. И всички души, които са към Христос по някакъв начин. И в двата потока, они в средни и всички, нали, някакво отношение. Защото и в уния двата потока търсиха Христос на Слънцето. Не така се беше подготовка за Христос. И там с мощни слова, защото там е сферата на практика на звуковия ефир, музиката на сферите, Питагорията говори, говорише езотеричното християнство. Това там. Човеците, тази школа просъществува 3-4 века. А вече на края на 18-ти, в началото на 19-ти век, всъщност се свали по-надолу и в сферата на Луната, астралния свят, всъщност я като прожектира, използвам този термин, всичко това, което го е говорил като инспирация, да го видим като имагинация. И когато хората слязаха в 20-ти век, Штайнер и прочие, всъщност дадаха път на антропософията. Това е Розенкройцер, това е истинското християнство, което е езотерично християнство, като духовна наука, което слезе през Штайнер и се изляга. Розенкройцерството долу, което възникна в рамките на богомилския импулс, всъщност започна да следва постепенно в развитието Розенкройцерството. Розенкройцерите 5 века изчезнаха невидимо от външния свят, защото да не ги католическата църква да не ги трепи. Нали така? Те бяха в тайни школи. Това беше онова, което говореше Михаил горе на хората, на ангели и прочее, долу като Розенкройцерство вървеше, всички уния алхимични школи и така нататък, тайни формули на Розенкройцерите и прочее, вървеше. Или имахме космическо християнство и долу земно християнство, което вървеше заедно. И когато дойде Штайнер, онова космическо християнство и земното розенкройцерското християнство, стигнало до 19 век, до 20 век, каквото беше стигнал, се вля в антропософията. И Штайнер стана изразител на тези двете. Денисадонов идва от съвсем друго място. Ложата на 12-те бодки сафи, които движат целият духовен живот на човечеството и в центъра виждат Христос в истинската му азова същност. Затова казвам, импулса на учителя е към аза, но с нюанс, не в познание, то е скрито в лекциите му, беседите му, а с нюанс към моралността, към любовта. И затова той участва в тая манихейска жертва от 36-та година и се остави да бъде от уния малумници, усъкатен един вид, нали? И после чудодейно на Рил да оживе и да тръгнат и да пеят там учителя на мъдростта, там братята и прочие. Знаете случката, нали? Която е. Е точно тогава, когато той се извикува чудодейно горе, се извъртя и се родиха онези морални сили за справяне на човека с злото, качествено различни от всички морални сили, които преди той ги имал. Само си представете един пример. Свети Георги, всички го знаем, драли са го, коли са го прели, на другия ден е възстановен. Апостол Иван два пъти е хвърлен в казан с брашно олио и излиза и нищо му няма, бе.
има тия хора. Дори онези сили не са достатъчни за това зло, с което имаме да се справим в бъдеще, до как свят свето, до как има, до където да стигаме се 6-6 със злото. Зато и трябваше тия нови сили, които се родиха от съвместната жертва на Христос, Учителя и на Тановата душа. Следователно, когато се търси при Учителя познанието, затова на антропософите то прави, това е елементарна работа. Учителя почне да говори, па отива, не знаеш къде си, после не знам къде си, като свърши беседата, до къде е отишъл. Тоест напълно фриволно и свободно. Знаете ли колко опити съм правил горе на Братското лозе в Варна, като ходих 2 години там, белки нещо да захапят, нали, така нататък. И казвам, слушаме беседата, изчитай някой. Айде сега, брати и сестри, да видим има ли кръгове в тая беседа. Има ли център на беседата? И има ли 3 кръга? Нали всичко е така? Христос е център и вече 3-те кръга там. 12-те апостоли, нали, 7-те апостоли и ширата, останалите навън. Има ли? Почват, ушки им слушат, си бели, брате. Никой не може бъкел да обели. Ако почнат да говорят, знаете ли какво се случва? Само драскат отвънка по външния кръг. Всеки според своята степен на съзнание драска нещо. Казвам им, правил съм го много път. Казвам им, искате ли сега да минем по кръговете от външния диатор, ви казвате, към средния, към най-вътрешния и към центъра на беседата, който осветлява цялата беседа със светлина, която няма да си представя и осмисли изобщо смисъл да има тая беседа. И като почне да им го говори, да стигнат, те не могат да ми присъдат мисълта даже. И знаете ли какво се случва? Никой не обича да изглежда глупо, особено пък мъжете, когато мъж стоя пред тях. Жените пък как се обичкат на диалог, Боже, ако едната се прави по-умна на другите, там пък съпротивата още по-голяма, нали? И ефектна, че думата ми е. Вижда се, че погледа моя към всяка беседа на учителя няма нищо общо с погледа на тези хора, които са кълнат учителя. Нищо общо няма. И най-важното е, и една дума не мога да кажа против това, което говоря. Е това опознавателно за съдбателно. Казвам, вие търсите познанието в учителя, да го намерите, да разберете беседата, че тя да ви послужи в живота, нали? Да кажем така нататък. Никой няма да го разберете без в дълбочина да влезете в антропософията. Това е езика на духовния свят. Езика на духовния свят е антропософията. Човек трябва да почне да мисли на този език и тогава и Бенса и всички почнат да му стават разбираеми и да почнат да работят през него. Никой не може да заобиколи духовният дар от Архангел Михаил, който го е подготвял 5 века и накрая хората ще кажат, ми не, аз мога да мина и без антропософията, защото учителя е най-великият. Разбирате, това нонсен, това е пълна глупост. А пълна глупост. Това показва, че този човек отказва. И знаете ли какво значи? Това е грях срещу Светия Дух, срещу истината, грях, който е непростим. Тия хора си постилат много лошо за следващия живот. Много лошо. Тия, които се съпротивяват на това. И даже са водачи на бяло братство и тем подобни. Ако знаете какво ги следва, следващия живот, сигурно сакати ще съвредят всичките. Така е. Когато ви се възвестява Христос, какво им казва там на уния жените, като върви по пътя нагоре с кръста и жените го оплакват, ооо! Той казва, вие сте блажени, че ме видяхте, суровото дърво видяхте, видяхте на мене, живото дърво. Толкова по-благословени са онези, дето няма да ме виждат, когато оглупеем съвсем в това абстрактно мислене, сега те сме в 20 век, 21 век. И всъщност те истински ме приемат и разбират, равишни. Те са много по-благословени от вие, дето тук само оплаквате, че аз отивам на смърт и така нататък. Това ли казвам? Централното желание на всички тъмни сили е да те замъглят разбирането за Христос. Това от самото начало стои като център на моята дейност, която имам и желанието, което от мен тръгна всъщност, това е, това се нарича по този 7-степенния път, всъщност морална фантазия, така Щайнер го определя, всъщност беше, че аз трябва да представя на хората, 98-99 година някъде това се формира в мене, защото като се сблъска с хора, имаше лагер край Варна, идваха всякакви хора, гуруци, там, ги беха йоги, йоги и прочее. Само потвърнам по някакъв въпрос за Христос и проявявам трагедия, пълна трагедия. И тогава се зароди в мен това нещо, че аз трябва да представя на хората Христос по абсолютно нов начин. Адекватен на времето. Те е попските кандилници, не, това не е общи приказки там за така нататък. По абсолютно нов начин. Това е азовия начин. Всъщност никакъв друг начин за приемане, разбиране и живеене на Христос адекватен на нашето време няма. Всичко друго е подстъпи към това, с всички опасности до никъде не стигнеш.
Затова Бен Сано казва на Боян Боев, личния си ученик, му казва, нали, ако искате да правите големи крачки в своето развитие, трябва да четете Евангелието със сърце пълно с благодарност и разбиране, това трябва да познаеш антропософията, иначе нищо не се разбираш. И да обичате Христос. А да обичаш Христос означава да обичаш Христос каквото е Той и каквото е направил. Нито знаят, знаете на колко пастори и свещени съм задал въпроса, вие разбирате ли тайната на възкресението? Кой е възкръснал? Кохалаците ли му са възкръснали? Кой е възкръснал? Нищо не разбира, признават си. Вие разбирате ли тайната на Петдесетница? Кой дух слезе? Защо е нов? Преди нямало ли го? Кой е той? Нищо не разбира. Вие разбирате ли тайната на Рождество? Кво се е родило там? Не, знаете естествено. Вие разбирате ли тайната на Възнесението? Естествено, че не. Вие разбирате ли тайната на кръщението? Ме тогава той започна неговата мисия. Кой той бе? Исус е, Христос се е родил на Рождество, но тогава почна своята мисия. Не бе, тогава влезе Христос. Тоест, централните тайни на християнството, централните тайни, възловете, абсолютно християните нямат никаква представа от тях. И се кръстят Христос, Христос. Те си нямат никаква представа. Ти за да обичаш нещо, трябва да го разбереш. За да обичаш един човек, трябва да го разбереш. Бе. А да го разбереш, знаете ли как се става? Когато се абстрахираш от това как изглежда, какво е, или пък имаш предъсъд си към им. Затова вашите близки са най-големите ви врагове, казва Христос, като тръгнете по пътя към мене. Защото всеки иска, о, спри, не са към чадо ти губете, нали? Тръгваш там в нещо неизвестно. Това са родовете. Христос зато и казва, аз дойдох да скъсам родовете. Не, че жената трябва да остави децата или прочие. Родовото да не играе, братството вече да играе. А то се постига по съвсем друг начин. За да обичаш един човек, ти трябва да се поставиш на неговото място. Елиминираш как изглежда, какво е, или пък насъбрано, какво е този бил правил и какво. Нали всеки може да каже, който познава, някой гадори да знае за него, някакви детекти. Поставяш се на неговото място, все едно си ти. За целта трябва да имаш много могъщи сили да може да се отделяш от собственото си его, за да се поставиш на мястото на другия. Защото е така чувство, защото е. Когато се поставиш така, ти почваш да го разбираш, защото се поставяш на неговото място. Този човек няма човек, който да не усети топлината, че ти се поставя да го разбираш. Всеки иска да бъде разбран, защото отчуждението ти първо ще бъде. Браковете всички се разпаднат. В момента 50% от браковете са без брак, нали, защото ги е страх по икономически причини, знам. Бъдеще всички бракове се разпадат. И те се разпадат, без да знаеш за какво. Хората няма да се понасят един друг. И накрая сам себе си не мога да понасяш собствената си кожа и се пръснеш. И как искаш да се това? За сега законите регулират живота. На червено трябва, минаваш и прочее. Няма да има никакви закони, няма да важат. Бе. Всичко става животинско. Хората стават животни в следващите 15 години. Какъв ред ще съществува за да... Единственият ред е този ред, който отвътре аза ти казва. Кой ще измени този ред? Масата отива в полудяване. Те сега всички са луди, само че не го знаят. Само тия, които ръкомахат по листа, казва това са луд. Не всички хора всъщност са луди, но не го знаят. С това съзнание, с тази абстрактна форма, която е предметната будна азва съзнание, от Аристотел до сега, вече спрямо тази метаморфоза, която човека трябва да направи към Homo liber и Homo magneticus, това е видова метаморфоза в човека. Ставаш нов човек, разминават се двама човека и двамата са с кръце, крака, еднакво гледаш. Така, един може да е красив и другия е красив. Един е потръгнал по този път, прави видова метаморфоза в себе си, в която има даже физически ефекти, в които отношенията между синя и червена кръв, артериална и венозна се променят. Отношенията между дишане и кръвообращение в физиологията се променят. И просто се шашкат хората какво е това нещо, нали? Когато отиш на лекар, примерно да го видят. А това са ефектите, които са върху физическото тяло. Истинският ефект е когато си промениш формата на съзнание. Хората сега имат една форма на съзнание, предметно будно, е това което е, а отделните методи вътре, индуктивен, дедуктивен и прочие, са отделни методчета на тази единна форма. Ние трябва да променим формата си на съзнание. И тя е форма, която трябва да промениш към имагинативна форма, т.е. ясновидство, но съзнателно, а не една групово, което беше в старите времена и всички бяха ясновидци, но групово. И един егрегор ги работи. Всъщност трябва да си извоеш пътя към духовния свят, затова Бен Сано казва, пътя към Царството Божие, това от Евангелието, разбира се, нали, е труден. Всъщност там не се влиза с любов, а там се влиза с мъдрост. За да станеш един от тях, от иерархиите, ти трябва да им знаеш правилата. Ти трябва да знаеш окултните знаци, ти трябва да знаеш мирното развитие, ти трябва да знаеш всичко. И то да е прекарано през тебе, да е твоя същност, да го живееш и когато ти издоят егото ти се издои, е тогава може да дойде учител, който наблюдавате, но никой не се бърка и той да те вкара по правомерния начин в духовния свят, като финал.
Учител човек трябва да има само на финала на ученичеството. През останалото време всеки я наблюдава, но дискретно и само се чака да се събуди. И евентуално осъществи постепенно някаква връзка с този, който е неговия водач. Когато ти се заплюеш някой, че ти е твой учител, не кажеш бенесадно, всички бяло добра се смята, че учителя има някой учителя. Нищо подобно. Нищо подобно. През тези хора, деца са бялото образо, най-различни други видове учители могат да работят. И да ги чакат да се събудят. Е това, което го говоря, Белкин нещо да зацепи, че да почне да се обръща, че да проявиш интерес, да почне да чета антропософията и да започне някакво развитие. Иначе синтез няма. Не ви разбирате Скитиан какво правеше? Още пред християнските времена най-тайнствения подготвяше средния поток. Той беше Йосиф Ариматейски, който подаде чашата, гравовата мистерия, която е центъра на същност на мистерията на Христос. Той разбираше, защото разбира мистерията на платена, мистерията на кръвта. Скитиан сега работи за този синтез. Той е от този учител, който работи винаги за синтез. И знаете ли какво означава това? Когато се роди един импулс, за който говоря, че се е родил вече, всъщност е от синтез между два или повече импулса и се появява нещо различно, има две вероятности. Или абсолютно категорична антропософията. Или се ражда нещо качествено ново различно, или предстоят огромни изпитания на човечеството. Това казва духовната наука. Аз казвам и двете. Ражда се и нещо качествено ново, и предстоят огромни изпитания на човечеството. Както се казва, който чул, чул. Всеки носи отговорност за това, което е чул. Носи отговорност. Това не е нито заплаха, нито нищо. Казвал съм на хората многократно. Ей! В следващите години живота ти толкова се объркат, че се фани за главата, за какво става въпрос. Затова чуй, опитай се. Не го отхвърли веднага априори. Заинтересувай се. След като познавам на пазара на духовността какво има, знам ги, и като отвори устата, който иде, на втората минута ми е ясен какво е. На втората минута. Когато знаеш азбуката, веднага си личи. Кой говори празните приказки, кой има нещо зранце. Ма, субстанциално става работа. Останалото е само празни дръкавици. Пълно е с празни дрънканици. България пълно с хора, като лектори са и празни дрънканици, интернет е задъстен. Кошмарна работа. Наистина е пълен кошмар. Абсолютно никой не говори това, което аз говоря. По този начин. Нито един. Не прави ли впечатление? Абсолютно конкретно. На всеки отговор конкретен. На всеки въпрос конкретен отговор се дава. Не за замъглените общи приказки за любов, хармония. Ако го натиснеш, подскача като ущипа на вълк. Защо? Защото егото проговаря. Защото разбира, че е заплаха. Заплаха е. Штайнер за това казва, хората казва, масово отбягват антропософията, защото подсъзнателно знаят, че няма да издържат срещата с истините, които са в нея. И тогава, знаете ли какво ще ни казва? Примерно, този човек, който ходеше Кафтанджиев, може би сте го чували, Кафтанджиев имаше един, който причина. Към тези, Николай Кафтанджиев, дето беше покрит тези, там Анастасия Метет, Анастасия, той е много светен човек. Така, той ме слуша на Лила, на Руси един път, нали? Той първо изнесе лекция, защото е до Кафтанджиев, е тук, така, така. И след това говори, знаете кой? Този човек възрастен, 3 години преди да умре, лека, мири си там, защото много светен човек. И един казва, значи публично му каза там в залата. Така, аз цял живот се занимавам с библиотекарство, така нататък. Книги съм изчел много, нали? Минавам, смятам, че съм много грамотен човек. И си му лечи, и сказа всичко. Че аз вика това, което го чух, че аз съм нищо пред това. Публично го заявя. Нищо пред това. Ева на човек. И знаете ли, след това в хижата там, той спава в стая с брат ми, защото брат идваше там, нали? Той също ходи към заедно. И той му казал, като спави в стаята, казал, а виж, кой, искам само Господ да ми даде не още две години живот, за да мога да напиша книга за любомирите. Ама не тия приказки, които вика се приказват общо, научно така. Не знаеш ли така? Не успя да е напиша. А, успя. Не. Не успя, да, не успя, не успя. Не успя, рано се замина. Не беше човек, който може да разбира любомирството. Той искаше научно, не знаете, научното там, отзад да цитираш еди, кой се... Нищо, че тия дето ги цитираш, това е пълни въздух, нали? Важно е да цитираш. Аз пиша зад моята книга, няма цитати там, кой. То е ясно, има два импулса, но каналото е друго.
Имаме още време, сигурно. Ами много се радвам, че толкова много хора и стартаха толкова прекъсни. Това е успех. Не си направо. Защото това е до някъде някой мога приятели, много голямо насилие, но не от него и аз и така нататък. Знаете ли какъв е правомерният начин? Наистина истинският правомерен начин. Човек може да работи върху сега, всички изпитват някакви емоции, като ме гледат. Някой може и равнодушен, въпреки не дава някой да е равнодушен, но все пак не. Така. Значи с астралното тяло всеки някакви емоции. Така, това е личното. Човек е индивидуален в астралното си тяло. Фетерното тяло е по-към рода и затова отива в даден род, нали, даден народ. А в физическото тяло е в расата. Така че от расата се почва в народа и накрая си абсолютно индивидуален в своята душевност. Няма хора с еднаква душевност. И сега, всеки ме възприема и като расово, нали, и като част от народа етеро, защото все пак моята си етерност работи заедно с вашата етерност, и астрално, защото и моето астрално тяло сега се поразтяга към вашите астрални тела, става обмяна. Фактически, истинския начин, това е обмяна между телата и душите ни. Но обмяната на аза е по коренно различен начин, защото това е водене на цялата лекция. Как става това? Винаги съм го правил, винаги така, не се виждах какви ефекти имам при хора, които идват и казват, ще се самоубия, можеш ли да дойдеш? И аз се вдигам от тим, за да го изкарам от това и да го превъртя програмата за съвсем друго нещо. И при всеки индивидуално се случва. Единственият начин да стане връзката аз с аз. Нали, знаете заварката как става? Електрода подаваш на желязото и става заварката. Не така. За да стане аз с аз во Христе е чрез посредничеството на Светия Дух. Винаги, когато заставам пред хората да говоря, го правя абсолютно открито, без никаква задна мисъл, за да може да работи онова, ако проработи през мен. Нали? Желателно да проработи, че няма никакъв смисъл да се изправим пред вас. Никакъв смисъл няма. И тогава може от моя аз да стане с вашия аз на всеки по-отделно нещо като връзка. Защото посредник е Светия Дух. Тогава моя аз не смачква аза на другия, а го повдига и едновременно става повдигане и на моя аз в обмяната между двете. В аза си човека е самата му света е светик. Това е единствената реалност всъщност в битието. Нищо друго няма като реалност, другото е проявление на аза. Всъщност там никой няма право да нагазва с бутушите. Как да го правят в иезуитството, както комунистите го правят, както най-сатанистите направления го правят. Там може само чрез посредничеството на Светия Дух от Педесятница да стане, защото тогава може да се стигне до Христос. И тогава става, братя и сестри, во Христе фаза ни връзка. По-голяма алхимия между хората няма. Това означава, че от мен при тази заварка може в някой от вас да се запали оня огън на аза, който никога не гасне. И тогава знаете ли какво се случва? Такъв човек, който примерно срещата с мен се е запалил, става център, около който почва да се завихрят други хора и аз никога няма да ревнувам към такъв човек, че той е завихрил около себе си хора и може да стане велик художник, който по този начин да им гледа. И той може да стане лектор, ако има такива качества да говори. Той може да прави нещо друго, с което е. Той става център. Тоест аз, около който се завихрят други, които също искат да станат аз. По този начин се решават проблемите между хората. Не аз да надмогна другия на моето дело, а аз да повдигна другия, ако мога, и това да стане взаимно фаза ни. Защото вие сега тук си тръгнете. Някой може да се душевно да се е въодушевил много. Аз говоря, азовото, духа да стане работа. Не душевно. Защото душевното още утре почват проблемите и то ти изплява. Знаете ли хора какво са казвали? Кога ще имаш пак лекция, че след твоята лекция три дена сякаш лети над земята. Кога да ме заредиш един метал съм, дали ще цела и контакта, нали да такова. Ами викам, човек, ти си се въодушевил. Има го усамна. И само след това го има разлива. Има хора, човек, на който две години съм налила с гюма най-големите работи. Той е човек, няма да спеса, кой е стало в него. Кой? И накрая той човек обяви за сатана. Никакъв проблем. Който е тръгнал по Христовия път, трябва да знае, че си носи кръста, помага на кръста на Христос и по този път, ако не получава много грамадни хули, значи нещо не е тама работа. Ако те хвалят, има ги моменти, в които се вижда човека е дълбоко развълнуван, идва му направо да ма целува от всякъде така. Това не е толкова важно.
По-важното е да устоиш на онова, дето се плюят. Председател на Бравото братство, три пъти ме поклея да пукна смърт публично. Чудесно, чудесно. После се оплаши, нали? После се оплаши. Да, никой не може да не стане нещо. Куши не стане на мен. Там, анде, значи това са изпитания, това е просто всичко. Ако ги няма тия хора, за да им благодаря. На конференцията във Варна, нето беше европейската, по антропософската конференция. Голяма работа във Варна са произведени, представете кое нещо. Всъщност единственият лектор, който беше прекъснат, то преждевременни минути имах прием, аз. Това беше ти, да. Да, и то лично от председателя на антропософството. Разбирате ли за какво става просто? После има извинения и прочие и така нататък, така се случва. И няма значение. Веднага след това един от хората, които сме приятели с него, от тая група сме така нататък, отиде направо от някакъв, който каза, ти си платиш здравословно за това. После знам, че си кръкава нещо, ти е работа, не е работа. Да, така. Значи, затова казвам, който застанеш срещу това, не е загубил ума си, в смисъл грях към отец. Не е нещастен душата си като Христос, защото и отец и Христос може да му прости този грях. Той не може да си прости греха сам на себе си, защото за сега срещу истината, срещу духа на истината. Това, което говоря, е за великото християнство на Светия Дух, което сега започва. С двата импулса, които дойдоха, и с този синтез, който казвам как става, като новия органон на цивилизацията на човечеството, започва великото християнство на Светия Дух. Той е християнството на Аза. Никога до сега не е било правилно. И затова 2000-та година, когато тръгнах по този път, призовахаме по този път да тръгна, вечерта ми се обади една антропософка по телефона и каза: Митко, знаеш ли с кого се захващаш? Щото отгоре ми казаха нещо. И затвори телефона. Има опитност. 15 минути ходи вкъщи. Знаех, е сега, октомври месец 2000-та година, знаех, че тръгвам да правя нещо, което абсолютно никой човек на земята все не го е правил. Знаех, че напред е абсолютна тъмнина, и не знам как ще протече това нещо и докъде ще стигне. В течение на времето два пъти съм питал духовния свят. Така, нали? Какво ще следва нататък? Каквото направите? И това е Азовия принцип. Каквото направите вие, това ще стане. Защо? Боговете от Стария Сатурн до земния Еон създадаха космоса. Създадаха и нас и натуриха като център на космоса. Христос направи жертвата и прехвърли цялата дейност вече върху човеците и човеците, всичкото, което от Стария Сатурн до всякато сътворен космос, трябва да го прекара през Аза си и да творим ново битие, което го няма никъде в космоса, сътворено от боговете, ангели, серафими и прочие, защото това е правено по съвсем друг начин. Това, което ние трябва да създаваме като битие, ще е битието на бъдещата метаморфоза на Земята, наречено в окултизма бъдещия духовен Юпитер. То ще е от субстанция, която никъде я няма. И ние трябва да я направим. И всъщност няма да има нищо друго, освен тая субстанция и шлаката на изоставащите, които ще бъдат като някакъв спътник на този духовен Юпитер. Това ще е бъдещата инкарнация на следващата система. Следователно, съвсем осъзнавам го, знам го в дълбочина, че наистина това, което предлагам, е толкова голямо, че всъщност душите, първото, което трябва да направят евентуално, да пожелаят да се запознаят с него. Оттам нататък е въпрос, имат ли сили да го правят тая метаморфоза за себе си, защото идващото така е, че ще пришпори всички да го правят, иначе не е спука на работата. И хората, им казвам, след 100 или 1000 години ще дойде еди какво си, въпреки че в принцип се знае какво ще дойде, ами им казвам, след 10 години ще дойде еди какво си и всички вие ще го проверите на гърба си. И тогава вече може да кажете, е, оня беше прав, ама 10 години си ги изгубил. Подготовка, а това иска грамадна подготовка. Вие разбирате, че това, което ви говоря като познание сега е една хилядна от това, което съм носител на него. Една хилядна. Аз нарила съм горе 17 часа, без прекъсване, само че различни хора са ме слушали, защото те ще попадат там, не мога да издържат. 17 часа. Да говоря 8 часа на някой е нормално. Стига да не заспът, нали, като съзнание. Радвам се, че всички гледате и то виждам, че не гледате празно, защото съм виждал хора, когато просто гледа празно, той е заспал, в момента е заспал, той няма. Гледа, ама нищо, няма никой. Всичко е така. Така че това не е наистина удивително.
преди да почнем, се помолих на да бъде наистина с духа работата, за да се случат нещата, защото не е никакъв смисъл да бъркам пътя, нали? Салангърка по влако и така нататък, и утре по рейсове. И тъй пък Дорина, която е от антропософското, нали така. Не, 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 антропософна практика, нали? Да, антропософна, нали? Да, каза по-често и той в София, нали, за да може да малко да ръчкам нещата, да. Точно така, ами, вижте сега, след този път, който мина на 31 лекции, видео, които са качени всъщност, видео, аудио и всъщност с текстово на Мангуров Дирбеге, в YouTube има всичките видео там, на Мангуров Дирбеге, всичкото, цялото там творчество, всичкото ми с текстово има. Този период, който мина от възловата конференция във Варна 2014 година, която беше са абсолютно мирово значение, абсолютно, който разбира да поговоря. На практика от тогава изнесах 31 лекции до сега, до Янов ден тази година. 31 лекции и разбрах, че един цикъл мина. Знаете ли как се развива този импулс? Всъщност, правя нещо, първите бяха 7 лекции, които бяха стартиращи. Община Варна, пленарна зала. Те са шашна кошта в началото, какво става тук, нали? По този начин никой не е говорил. След това бяха 28 лекции, които свършиха с изхода. От първата лекция Бенисад Ной Рудов Штайнер, част от Христовия импулс, и свършиха с изхода. След като 7 години изнасях тези 28 лекции, накрая просто физически усетих, че нещо голямо свърши, почнах да разбирам какво е станало. Знаете ли как се действа, как действат духовете? Какво значи да станем 10-та иерархия на свободата и това значи да почнем да разсъждаваме като ангелите, архангелите, да действаме като тях. А какво на практика означава това нещо? Когато решиш да правиш една къща, ти проектираш сега, ако си там архитект, така да бъде толкова стая и прочее. Нали? Там другия слага арматурата, не знам което ще така нататък, и строителя бия плана и го изпълнява и става каквото е замислено, ако изпълняваш точно, става точно той, което е замислено. Нали? Така се спазват всички писания. Това е в физическия свят на триизмерното пространство. Ангелите, архангелите и прочее, към които ние трябва да се дигнем като съзнание, правят по съвсем друг начин. Както в началото на Библията го пише. Бог създаде света там и вижда, после видя, че е добро. След това вижда, че е добро. Ангелите имат правилно намерение, а намерението е правилно, което е вписано правилно в световно-историческите необходимости. Синтеза на двата импулса е световно-историческа необходимост. Това е волята на Христос, волята на Бога за нашето време. Който застане срещу това, застава срещу Христос, срещу световно-историческите необходимости. Ангелите правят следното нещо. Те работят, правят нещо, правят, каквото намерение се, възнамеряване се казва в окултизма, нещо те води. Кое беше моето възнамеряване? Да представя на хората Христос по начин, който никой не го е правил. Това правя. С всичките му елементи. И това го правя. Като измина известен път, се обръщам назад, защото усещам, че един етап от този път е свършил. И поглеждам от тази височина какво съм направил и чак тогава разбирам какво съм направил. Така правят ангелите. Това трябва да правим ние. Останалото е това. Правя колиба и изведа същата. Всеки това може да го направи. След като мина тези 31 лекции, 3 години, от друга височина погледнах какво е станало и започвам да осъзнавам какво е станало. Сега съм в период, в който става преход към развитие на този импулс в друго направление. И не случайно, не както че всеки месец беше лекции в библиотека Ведена във Варна, заснемат се и се разпространяват. Всеки месец една 3-часова лекция видео. Грамадна по теми. Сега не е така. Има и 4 часа. Моля? Има и 4 часа и половина една, да. И там наистина имаше отдел, когато сме един представители, на първия час беше заспали. Наистина, през цялото време гледно, абсолютно след първия час нищо не влизаше, абсолютно нищо не влизаше. Там. Но няма значение. Не? Важно, че издържаха на края, браво, 4 часа е половина. Издържахте, защото е малко пространство. Че сега е в период, в който не мога да схвана точно на къде ще продължат нещата. На времето, да, да, така е. Така че, това ми идването, да, именно. То ще се развият естествено нещата, възможно е да ходя, да подновя едно дълго прекъсване, което беше да ходя тук и там по България, нали? Защото се бяха попадали, нали, там, от едно място и в Англия, ела да говориш, но няма подготвено, стане така нататък. Знаех на времето, че даже бях казал, тези неща един ден ще бъдат преведени навън. Не е моя работа, духа се знае работата. И ето, че Тони Топало от Варна, от София, пардон,
която живее, знае перфектно немски, там е женен, там е семейството в Берлин, всъщност гледал една моя лекция, реве и привежда, с опори и сълзи и така нататък, и тръгна и изчатка всичкото и преведе цялото нещо. Ти знаете ли какво нещо е това да го направиш? Какво нещо трябва да те води? И първо той на английски ще бъде приведен и така нататък. Но все пак, личните срещи са съвсем други. Тя ли се тъйсла на онзи професор Бълдерлина Каспар Хаузер? Да, да, да. 200 години не знаеха кой е Каспар Хаузер. Детето на Европа, чудото на Европа. Кой е той? Там, на запад. Щайнерът се заминава, казва, вие трябва да разберете кой е Димитрий, царския син, убития на Иван Грозни, с него от съгласи, и Каспар Хаузер, на дете, което се появи в Нюрнберг беше, къде беше? От нищото. Нюрнберг ли беше? Нюрнберг. А гдето после фашизма се роди, национал-социализма там, нали? Режиш какво нещо? Убиха Каспар Хаузер. Ей, родено дете, вкарано в клетка, един замък, и расте в тая клетка и никой не е излизал до 15 години от нея. В абсолютна тъмна, в едно мазе, само подават храна, която е заспал, и изпражнението му ги чистят, която е заспал. Никой не е виждал човек. И расте в тая клетка. И един човек вадят го и го пускат ми отберт на улицата, ложи едни там, нали? И го пускат това дете. И той не може и да ходи, защото не му е развито никой член, нищо. Той е било там, по нея цен пишел. Това дете има такива способности, каквито има Юдит фон Хале сега с стигните, и може да ти помирише, миризми там през 1000 км дет се вика, през 100 къщи как се карат, може да ги види вътре какво става, и ако една молекула тютюн дим някъде да се усети, може да умре. И са тия свръхспособности, които са все едно връзка с фантома възкръснение на Христос. Това са всъщност способностите, които. Колкото повече започват знания да му вкарват, почват да се губят тия способности. Кой е той? Това е това чудо. И на 21 години, след 5 години, като е живял, ги убиват. По най-жесток начин го ръгат и ги убиват. Кой е той? И Штайнер казва, вие трябва да знаете, да разберете като завет, кой е той. И да разберете кой е Димитрий, царския син. Димитрий, все още не го знам кой е, но с Димитрий с абсолютно сигурно знам. Нашия си окултен начин, че всъщност тази фамилия, която създаде руси, кирилска рус, Рюриковите, които са българи, български род Рюри. Последният ми наследник беше Димитрий, сина на Иван Грозни. Него го отрязаха на главата на 11 годишна възраст със съгласието на Иван Грозни. И тогава пъпната връз на Русия с България беше прекъсната. И додоха романите на власт и всичките малумщини с Петър Първи и всичкото догето доведаха до болшевизма. Русия е тялото, България е аза. Русия или ще слуша България, или ще бъде едно тяло, което се разкапи. Защото тялото няма никакъв смисъл, ако го няма азът. Русия или ще приеме антропософията както трябва, а последствие и синтеза на двата импулса, или руския народ го чака гигантски беди още, въпреки че най-големият страдалец в 20 век. Просто несравним като страдание. Несравним като страдалец. Така че с Димитрий беше прекъсната пъпната връв. Това казва духовния свят. А Каспар Хаузер беше разбойника добрия, който стоеше от дясната страна на Христос и който Христос му каза, още днес ти ще бъдеш царството ми. Той е първият човек, който последва Христос. Този човек присъства там на хълма Голгота, на седемте фрази, които от кръста и Христос ги произнесе. Видя и каза на другия, ние сме съгрешили, този грях нямаше. Господи, вземи ме в царството си. Спомни си за мене. Христос на него му отговори. Още днес ще бъдеш с мен в царството му. Този човек издържа тези колосални изпитания ти да растеш в тая клетка и да не можеш да се изправиш и нищо по размера на клетката, а ти растеш като снага. Представете си какъв ти е бил свитан кошмар. Когато го наръгаха и го избиха, по най-жесток начин го убиват, той казва, никой нищо лошо не ми е сторил в живота. Защото в него кънтят
великите думи на Христос. Господи, прости им, те не знаят какво правят. Това е акта на най-голямата любов, която може да съществува. Това май е добър финал на нашата среща. Пожелавам ви всеки да си намери пътя към Аза и тогава практически започва нов живот, който няма нищо общо до сегашния му живот. Ма нищо общо. Дай Боже! Амин!